Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме, Отче Святи, правени в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Молим Те да погледнеш на нас през Неговата жертва на Голгота, където Той беше мъчен, където страда, проля кръвта си заради нас, за да ни донесе живот и то живот вечен. Амин. Благодарим Ти, Господи, за Твоята жертва, благодарим Ти за Твоята любов, благодарим Ти, Души Святи, че си ни привлекал и си ни завел в подножието на кръста, за да приемем нашия Господ и Спасител. Молим Те да ръководиш това събрание. Молим Те да очистиш атмосферата, Господи, от всяка лъжа, от всяка измама, от всяко фалшиво учение, от всяка фалшива религия. Господи, желаеме да проповядваме и да следваме и да изпълняваме чистото и пълно Твое Евангелие. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, помилвай ни, благослови ни, сили ни дай, да можем да устояваме срещу атаките на противника. Алилуйя. Молим Те за нашите близки, роднини, приятели, брати и сестри в България и по целия свят, Амин. Които изповядват името Ти, които вярват в Тебе и се надяват на Теб. Пази им бърз помощник и пази ги от лукавия. Молим Те, благослови нашите поплът роднина, роднини. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Да, Господи. Господи, помогни ни да опазим вярата до край. Алилуя. Да не се отклоним нито наляво, нито надясно, защото да, Твоето Слово предупреждава, че ония, които се отклоняват, отклоняват си са погибел. Да, а ние трябва да вярваме за спасени. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, Господи. Славим Ти и Те величаваме, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Амин. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Amen.
Yeah.
той, Павел и Варнава, с Варнава, пристигна в Дербия и Листа. И ето там имаше някой си ученик на име Тимотей, син на една жена юдейска, която бе погарвали на един елин. Той ученик имаше добро име между братята в Листра и Икония. Него поиска Павел да вземе със себе си и като го взе, образа го заради юдеите, които бяха по ония места, защото всички знаеха, че баща му беше елин. И като ходеха по градовете, поръчваха на верните да пазят заповедите, отредени от апостолите и пресвитерите в Ерма. И тъй църквите се утвърждаваха в вярата и на брой се умножаваха всеки ден. Като преминаха Фригия и страната Галатийска, те не бяха допуснати от Духа Святаго да проповядват Словото в Асия. И като дойдоха в Мисия, опитваха се да идат в Битиния, но Духът ги не пусна. И като отминаха Мисия, влязоха в Троада. През нощта се ви на Павел в видение. Стоеше пред него един мъж, македонец, който го молеше и думаше: мини в Македония да ни помогни и ни помогни. След това видение веднага поискахме да тръгнем за Македония, понеже разумяхме, че Господ ни е повикал да проповядваме там Евангелието. И тъй като преплувахме от Троада, стигнахме направо в Самотраки, а на другия ден в Неапол, а оттам в Филипи, който в тая част на Македония е първи град, римска колония. В този град престояхме няколко дни. А в събота излязохме извън града при една река, дето имаха обичай да се молят и като седнахме, говорихме на събралите се жени. И една богобоязлива жена от града, Тиатир на име Лидия, която продаваше багрени платове, слушаше и Господ й отвори сърцето да внимава на това, що говореше Павел. А като се покръсти тя и домашните й, помоли ни и рече: ако сте ме признали за вярна Господа, влезте и живейте в къщата ми и ни придума. И като отивахме на молитва, срещнахме една слугина, в която имаше дух да предича и докарваше голяма печалба на своите господари с врачуването си. Като вървеше след Павла и след нас, тя викаше и думаше: тия човеци са раби на Бога Всевишни и възвестяват път за спасение. Това правеше тя през много дни. А Павел отекчен обърна се и рече на Духа: в името на Исуса Христа заповядвам ти да излезеш от нея. И Духът излезе в същия час. Тогава господарите, като видяха, че изчезна надеждата им за печалба, хванаха Павла и Сила и ги заведоха на тържището при началниците. И като ги доведоха пред воеводите, казаха: тия човеци, които са юдеи, бунтуват града ни и проповядват обичай, които ние, нито римляни, не бива нито да приемаме, нито да изпълняваме. Тогава тълпата налетя върху тях, а воеводите раздраха дрехите им и заповядаха да ги бият стояги. И като им наложиха много удари и хвърлиха ги в тъмница, па заповядаха на тъмничния стражар добре да ги пази. Като получи такава заповед, стражара ги хвърли във вътрешната тъмница и нозете им стегна в клада. Посред нощ Павел и Сила се молиха и славяха Бога,
а затворниците ги слушаха. Изведнъж биде голям шум, тъй че тъмничните основи се поклатиха. Веднага всички врати се отвориха и оковите на всички изпаднаха. А тъмничният стражар, като се събуди и видя, че тъмничните врати са отворени, извади меча, искаше да се убие, понеже мислеше, че затворниците се избягат. Но Павел викна с висок глас и каза: да не си сторил нищо лошо, защото всички сме тук. Той поиска светило, втурна си и разтреперан падна пред Павла и Сила. И като ги изведе вън, каза: господари, какво трябва да правя, за да се спася? А те отговориха: повярвай в Господа Исуса Христа и ще се спасиш ти и целият ти дом. И възвестиха Словото Господне нему и на всички, които бяха в къщата му. Като ги прибра в оня час през нощта, уми им раните и веднага се покръсти, сам той и всичките му домашни. И като ги заведе в къщата си и сложи им трапеза и се зарадва целия си дом, защото повярва в Бога. А когато се съмна във веда, те пратиха градските служители, които казаха: пусни уния човеци. Тъмничният стражар обади затова на Павла: воеводите пратиха да ви освободим. Проче, излезте сега и си идете с миро. Но Павел им рече: след като ни биха пред народа без съд и хвърлиха в тъмницата нас, римски граждани, сега тайно ли ни пускат? Не, нека дойдат да ни изведат сами. Градските служители обадиха на воеводите тия думи и те се оплашиха, като чуха, че са римски граждани. И дойдоха да се извиниха пред тях, изведоха ги и помолиха да излязат от града. И тъй като излязоха от тъмницата, отидоха у Лидини, видяха братята, утешиха ги и си тръгнаха. Амин. Амин. И така апостол Павел пристига в Дербе и Листра заедно с Сила. Знаете, в миналата глава, че той се избра Сила, Варнава, Дема, апостол Марко, апостол Павел, за неговото, който ни изостави и се върна в Ярусалим, сега явно му нямаше доверие. Но по това разбираме, че Варнава е бил по-жалостив и по-милостив от апостол Павел. Самият апостол Павел, когато не го приеха апостолите, Варнава го взема и го заведе и обясни там на апостолите какво се е случило с него. Но така е, ние сме с такъв характер, други с друг, но важното е да се проповядва Божието Слово. Едни са по-твърди, други са по-нежни, макар и самия апостол Павел да казва да бъдем нежни като дойлки, когато дойде нова душичка, да я пригледаме, да я утешиме, да я насърчиме, за да може да спаси, да направим всичко възможно душата да спаси, а не да я прогониме, като и наредиме разни човешки постановления. И така там имаше един ученик, Тимотей, който апостол Павел го одобри и по-късно ще каже, че от всички само с Тимотей беше на един друг. От всички останали. Ето виждате, пастири, учители, но само с Тимотей са били на един друг. И така, явно, че Господ го е водил да го заведе при Тимотей. И какво направи? Обряза. Противно на днешното учение, ние ще кажем откъде на къде обрязване, край с обрязването, след Възкресението на Исус няма обрязване, но заради иудеите. Защото
знаем и от миналите глави какво стана с юдеите, които проповядваха и обвиняваха апостол Павел, че говори лъжи. И затова тук миналия път говорихме и вие не сте съгласни някои от вас, защото така сте научени, че в Библията всяка дума е Божие Слово. Не е Божие Слово. И ние я наричаме Божието Слово. Божието Слово. Да, тук е Божието. Но тия юдеи, които набиха и Павел и които говореха, че той проповядва лъжи Божие Слово. Това не е Божие Слово. Това са думи на противниците на Евангелие. На противниците. Така че Библията не всяка дума е Божие Слово. Нали? А тук той го прави, защото ние знаем, по-късно ще разберем, когато отиде в Йерусалим, какъв бунт дигнаха за неговите съработници, макар че той беше ги образал, и това при тях е закон, който те не трябва да общуват с необразени филистимци, с необразени човеци, но Господ показа, че не трябва да счита никой човек за нечист. Това трябва да запомним и ние християни. Да не читаме никой човек за нечист, какъвто и ще да е. Православен, католик, баптист, методист, може да има разлика. Тие етикети Бог не се впечатлява, нито дявола се интересува тия епитети баптист, методист и така нататък, с които се кичим и си въобразяваме, че това ни прави нещо по-духовни или по-праведни и така нататък. И така обряза го и го взема със себе си и така те тръгнаха Сила, Павел и Тимотей. И проповядваха какво? Проповядваха. Проповядваха това, което донесеха от Йерусалим. Решението на Апостолския събор. Апостолите се събраха в Йерусалим и решиха. Какво решиха? Да им се пише да се въздържат от осквернени идоложертвени храни, от блудство, от давнина и кръв и да не правят на другите онова, което не е тям угодно. Това нещо разнасяха апостолите по църквите, защото минават и други, които казват, трябва да се образвате, трябва да пазите събота, трябва да правите това, трябва да правите онова, а ето това е, което те трябва да правят. Разбира се, по-късно апостол Павел ще говори за други неща, които трябва да правят мъжете, жените, възрастните жени, старците, за всеки и младежите, какво трябва да правят. И ние трябва да се съобразяваме и да вярваме, че той, когато ги пише тия неща и когато ги казва, казва, ако някой от вас е пророк или в него има Божия дух, той ще разбере, че това, което ви пиша, какво е? Заповеди от Господ. И оние, които нарушават тия заповеди, нарушават заповедите на Господ, не на апостол Павел. Както една много известна служителка заяви в едно интервю, апостол Павел е допуснал много голема грешка, като е забранил на жените да проповядват. Апостол Павел е допуснал грешка. А тя, милата, не е допуснала грешка, защото така и си иска. Ето това проповядваха и обикаляха и ние трябва това да го говорим на хората, защото много хора не знаят. Не знаят, че не трябва да ядат кръв. Не знаят, че не трябва да ядат удавите. Не знаят хора.
моята съседка, аз съм ви казвал, или миналия път ли ви казах, тя е християнка, православна, редовно си ходи на църква, аз си отивам на село, тя ми носи една паница овчо, някаква манджа, обаче Господ ме предупреди, тая овца се е удавила в някакъв вир, да не се яде. И аз се питам, баба Райно, заклахте ли овцата? Имаше ли, потече ли кръв от овцата? Ами, тя беше, ама кажи, какво беше? Ами, беше се удавила в един вир и какво да я правим? Тя е здрава овца. Здрава, ама кръвта е в нея. И защо Господ ме предупреди да не го ям? Това нещо. Защото има някаква тайна, която ние не знаем. Има неща, които ние въобще не трябва да си въобразяваме, че всичко знаем. Бог каза, Исус каза на апостол, има много неща да ви говоря, но не можете да ги приемете. Не можете. И сега Бог има много неща да ни говори, а ние не можем да ги приемем. Ние не можем да ги приемем. Но това, което е казано, тия елементарни неща трябва да ги спазим. Отдавни, от блудство. Масово сега се живее така, нали, на семейни начала. И ние се молим сега за Александър, едно детенце на 3 години, болно от аутизъм. И много деца по тази причина се раждат от аутизъм. Те са обладани. Родителите не са нито подписали, нито са се венчали. Нито са се кръщавали. Нито се кръщават. И какво става с тия, които не са кръстени? Ами отстранени са от Божието семей. В неделя бехме в Дупница и като говорих така, че трябва да се кръщавате децата, защото след това става късно. След това става късно. Аз съм свидетел, бехме добри приятели с този пастир. Той е пастир в Баптистката църква в Сандански. Сина му е на 30 години и не желая да се кръсти. Той е ревностен. Там го биха в полицията, защото няколко младежи бяха повярвани. А неговия син? А неговия син на кой да реже? Ами той да си решава да се кръщава. Ето, решава да не се кръсти. Пуши, такива пури, бие и това му харесва. И не иска да се кръсти. Какво да правим с такива синове? Какво трябва да правят родителите? Това, което е направил Дуайт Муди, пише му едно писмо и му казва, ти вече си мъж, можеш да правиш какво си искаш. Знам дали знаете, Дуайт Муди е имал в Америка, в Чикаго университет, от който са излизали хиляди мисионери, които са се пръснали в Африка, Австралия, Азия, Индия, Европа. Между другото, долу към Арци имаше един братовчет на баба ми, който беха го кръстили Муди. Защото в кръчмата е проповядвал за Муди. Говорил е за Муди и те са го кръстили Муди. Значи стигнало е до долу към Арци. А той човек сина му казва, не искам да вярвам. Не искам да вярвам. И те с майка му, и баща, майка му и баща му почват молитви, пост, викат към Бога. А той му пише, като баща ти казвам, че дявола много жестоко ще те изложи. Ти сега си мислиш, че пиенето, пушенето, момичета ти и така, нали? Това е живот, но много жестоко ще бъдеш излъган. Съжалявам, че е така, но ти имаш свободна воля. И това продължава няколко години. И накрая синът му, Уили се казва, пише писмо на баща си, разочарован съм от този свят, искам да приема Исус.
искам да приема Исус. Така трябва да направи този пастир, така трябва да направят и други семейства. От тук от София, много мило, много добро семейство. Нека пораснат те да решават. И сина им замина за Америка и се върна и тук дойде и казва, моли си за мене, молете се, защото съм много зле. Отказал се от вярата, от Христос, приел Буда и решил човека да спасява проститутките, от една проститутка на друга. И баща му и майка му се хвалали за главата. Къде е грешката? Не са го кръстили. Той е отстранен от Бога. Той е отстранен от Бога. Разберете го това. И сега решиха там, като ме слушаха в Дупница, една майка каза, искам моето дете да бъде кръстено, то на, не знам, на 13 години. И веднага се обадиха няколко дни. Не, това не трябва да бъде, Баптистската църква не разрешава. Чакайте бе, Баптистската църква коя е, да не е Бог. Баптистската църква не разрешава да се кръщават деца. Ами викам, брат Станко, вие Баптистка църква? Не, ние сме Божия църква. Ние сме към Божия църква. И нашите хора не кръщават, но ние ще кръщаваме. Но ние ще кръщаваме, защото не искаме тия деца да бъдат от... И тогава става там една сестра и казва, виждам, един влак пълен с деца. И той влак минава, покрай гарата и заминава. И ме питат мене какво означава. Означава, че хиляди деца отиват директно в ада. Минават покрай църквата и си заминават. Той е влак, гарата е църква. Гарата е църква, ама къде отиват? Затова пише ли тук, решиха ли апостолите да не се кръщават деца? Да не се кръщават младежи. Пише ли го? Не. Какво направиха, като влезнаха в дома на Корнели? Апостол Петър заповяда всички. Всички, пише там, заповяда всички да се кръстат. Ето вода. И нали, такива учения има, трябва да бъде спасен, трябва да стане пълнолетен. И понеже ме пита брат Христо, 300, постановление номер А, 344 на Централния комитет на партията. Там е записано това постановление. Партиен член няма право да кръщава децата си и да се венчава. Ако се кръщава или се венчава, да бъде изключен от партията. И в това постановление пише, село Еди Койси, Хасковско, партийният секретар си е кръстил детето. Разбирате ли кой е против кръщането и против венчавките? И Централният комитет на партията. А това постановление започва. Между религията и марксизмът, ленинизмът има коренно, това са коренно противоположни идеологии. Човек, който е марксист или ленинист, той не може да бъде религиозен. Той не може да бъде религиозен. Това са коренно противоположни. Ето кой е против тия кръщените. Но апостолите не пишат тук децата да не се кръщават, да станат пълнолетни, да станат на 18 години. Мисля, че в Америка е трябва да навършат 20 години. Чувал съм такова нещо, но проповядват тия елементарни неща, които трябва да се правят. И да правят, и да не правят, докато Исус казва да правим това, което искаме на нас да правят хората, тук Святия Дух казва чрез апостолите, да не правим на хората това, което не искаме на нас да се прави. Ние не искаме да ни пият, тогава не трябва да пием. Не искаме да ни курят, тогава не трябва да курим. И така, когато решиме да правим нещо на някоя ни,
искат от нас да лъже свидетелстваме или да предадеме някой. Искаме ли нас да ни предават? Ами не искаме. И така те тръгнаха, но как тръгнаха? На своя воля. Да отидат в Азия. В протестантските преводи е Азия. Азия е Китай, Индия, нали, това е Азия, континента Азия. Може да се каже Мала Азия, Мала Азия, но Азия е една област в Турция, нали, която е към източна Турция, може би сега там са тия, дето искат да се отделят от Турция, защото са, може би, предполага се, че те са от синовете на Яфет, а турците, знаете, са от Измаил. И ето, тия две племена са в турската държава и не могат да се понасят. Едни и други се трепат, бият, не става. А те искат, Турция искат да ги асимилират, нали? Ама пише в Библията, че там какво се даде на Новоходоносор в краката. Ще искат да направят плав от желязо и кал, но няма да стане. Не се получава сплав от желязо и кал. Така, не знаем защо, но духът ги възпира да отидат в тия области на днешна Турция. Възпира ги и ги връща назад. И в Битиния също, обратно. Как ги възпира духа, ние не знаем. Но явно директно от Святия Дух им говори. Когато бех отровен и бех едва ходех, преди много години, 76-та година, тогава Господ ми говори и ми каза, няма да отиваш на църква или в някой дом без мое разрешение. И аз питах, винаги да отида ли на църква? Къде Господ? Иди, еди, къде си? След това ми казва, иди, еди, къде си? Всяка неделя отивах там, където Святия Дух ми казваше, къде да отида? И когато ми извиха Румен Николов, Държавна сигурност, ядосан ми, къде ходиш ти, бе? На къде ходиш? Не мога да те откриме. Ма защо трябва да ме откривате, бе? Какъв съм аз, разбойник ми съм да ме откривам? Защото аз като отида на Бачо Киро, веднага докладват, че съм там, и на другия ден праща текен човек, ама мен няма там, защото Господ ми каза, иди в Конгрешанската църква. Оттам докладват от Конгрешанската, отиде Баптистката. И така обиколих всички евангелски църкви. Един ден си спомням, Господи, къде да отида на църква? Княжево, в църквата Свети Илия, православната църква. Там ще срещнеш вярващи хора. Тръгнали са за Витоша, отбили се са, и така Господ ми ме водеше. И затова вярвам, че Господ на мене на сън ми е говорил. На тех директно ли ме е говорил? Нямате работа в Витиния. Тогава апостол Павел вижда един мъж. Пише тук какво вижда? Видение. Вижда видение. И ние четеме книги на православни професори богослови, и на евангелски професори, доценти, не знам какви, че след Петдесетница, т.е. след написване на Библията, виденията вече са прекратени. Няма видения. Е верно, още не беше написана Библията, но ние вярваме, че и днес има видение. И Господ дава видение на Панчо, на брат Христо, на Антонио, на някои други, виждат видели. Така че тия теоретици трябва да знаят, че както тогава Господ даваше видение да отидат в Македония, така и сега Господ може да ни каже, не отивайте там, идете, еди къде си. И така,
Те веднага поискаха и тръгнаха веднага за Македония. Защото разумяха, че Господ ни е повикал да проповядваме там Евангелието. Където Той ни прати, където Той каже, там трябва да ходим, а не да се противиме. И така те минаха, отплуваха от Троада, която е на Азиатския бряг, пристигнаха в Самотраки, на другия ден в Неапол, оттам в Филипи, който и под но там ще видиме, нали, че филипяните беха по-мъдри, защото изпитваха това, което им се проповядва, дали е така. Изпитваха го, проверяваха го в живота. А в събота отидаха при една река, където са се събирали и са имали обичай да се събират някои вярващи и там говориха на събралите се жени. Една жена, богобоязлива Лидия, повярва целия си дом, покани ги и ги убеди да останат да поживеят при в нейния дом. Какво стана с този дом, след като повярва? Целият дом. Какво стана с този дом? Чакаха да навършат 20 години, да се спасат, да имат свидетелство, че са спасени, същия ден целият дом се покърва. Същия ден! Какво има да чакат? Щом са повярвали, какво ще чакат 10-20 години да се кръстят? Тогава да се кръстят. Ами с купеца какво стана? Повярвайки да ето там вода, какво ми пречи? И пили го в кръсти. Какво стана? Веднага щом повярва. Няма нужда. Ама не, те апостолите ги изпитвали, давали им там един срок, дали ще удържат във вярата, дали ще... Ами ако са кръстени, по-лесно ще устоят, отколкото ако не са кръстени. По-лесно ще устоят. Вчера ми питаше един брат за роднините, за родителите, дали... Мисля, че до Тимотей ли пише апостол Павел, а жените ще се спасят с раждане на деца, които деца са в вярата и в благочестието. Не знам дали беше към Тит или към... Жените ще се спасят, като техните деца бъдат в вярата. А родителите ще отговарят пред Бога къде са децата. Родителите ще отговарят пред Бога. И оние родители, на които децата им са спасени във вярата, стоят във вярата и са здрави във вярата, ще получат похвала и благословение от Господ. На ония, където децата им са в ада, какво ще кажат? Те са като Или. Моля ви се, синове мои, не ме излагайте пред хората. Важно е да не се излага пред хората. А това, дали те вършат безобразие, не е важно. И така, какво направиха Лидия и дома й? Веднага се покръсти. Веднага се кръсти. Нема да чакат. Какво да чакат? Къде да чакат? Защо днешните учители не са съгласни, когато един човек повярва да го кръстат? А чакат той да учи, да учи, да ходи, да ходи на църква. Защото не вярват на силата на Божия дух. Ама те ли ще го спасат този човек? Ели Бог ще го спаси? Ели Бог ни спасява? И затова той трябва да бъде спасен и тогава да се кръсти. Това е лъжа. Директно е лъжа, казва ми. Не може да се говори, той трябва да бъде спасен и тогава да се кръсти, когато Исус казва. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А не който бъде спасен, може да се кръсти. А те са го изопачили. Изопачили са думите на Исус. Това е истина. И тук евангелист Лука ни съобщава за една среща на апостол Павел с една жена, която имаше предсказвателен дух.
Тя говореше истина. Тия човеци ми възвестяват път на спасение. Тия човеци са раби на Бога Всевишни и ви възвестяват път на спасение. Тя не говори лъжи. Тя не говори. Тя говори истина. Тя говори истина. Много хора са впечатлени от това, че Ванга е казвала много истина. Много истина. И дявола може да ни каже 90 истини и една лъжа да ни вкарва главите и да ни отклони от пътя на вярата. То това е. Това е хитростта на този предсказвателен дух. Нали? Хората се впечатляват и днес се препират с пениката. Ама чакай бе, Ванга, като отиде някой при нея, я пита къде е магарето и тя му каже, магарето е еди коя си нива, еди къде си. Моя козата, еди къде си моя магарето. Ама и дявола знае. Дявола знае това. Знае ли дявола, че апостолите беха раби на Бога Всевишни? Ами знае, разбира се. Знае ли той, че възвестяват на хората път на спасение? Вя знае. Но какво стана? Какво стана с тази рабиня? Апостолът беше отекчен от нейните реклами. Има много християни, особено християнки, които много обичат да рекламират този, онзи. Елате сега да видите какво става в Солун, елате да видите какво става в Атина, елате да отидеме сега в Белград и като отидете, нищо. Нищо. И понеже хората така приемат тия работи и ние казваме, покай се Господа и цари дъщеря ти. А, сега вика в Швеция ще дойде Берихин. Взимаме самолет и отиваме в Швеция и Бог ще и цари дъщеря. Отидоха в Швеция и се върнаха. Какво станаме? Нищо. Сега ще ходиме в, къде беше? В Марсилия. Удиха в Марсилия. Какво станаме, брате? Ами нищо. Нищо. Оперирах. Сега ще отидем в Белград, защото е дошъл от Бог. Отидаха в Белград. Какво стана с Емилия? Нищо. Нищо. Далече съм от мисълта да отвърлям тия, нали, евангелизатори. Бехме тук. В НДК-то беше Осборн. Помоли се, знаеме Катя Попова от Пловдив. Отвориха и се очите. Бог върши чудеса. Бог върши чудеса. Обаче много често тия реклами на такива човеци отклоняват човеците от тесния път и ги пращат в широкия. Отклоняват ги от кръста и ги водат по лесния път. Отиваш при Илия Миланов, той се помолва за тебе и ти оздравяваш. Отиваш при един кой си и хората се дигат, отиват там и нищо не става. И нищо не става. Илия Миланов, съжалявам, трябва да говоря истина. Ето тук дойде Антон от Далас, ако не се лъжи. Беше. И каза, дъщеря ми е болна от рак. Дошъл съм да те взема и да отидем там да се помоли за дъщеря. Аз му казах. Една жена се обади от Сан Франциско. Имаше проблем с петия прещен. Нейният мъж е рощен на ръце. Тя се обади по телефона. Обади се след това по скайпа. И ние си говорихме по скайпа и се молихме по телефона. И тя се обади след два дни, хода, тичам, карам си колата. Дойде тук в Люлин и ни покани на гости. Нема нужда да хода в Америка. Антоне. Антон Стамбулджиев от Конгрешанската църква. Няма да нужда да хода.
Но след един месец се обажда сина му Веселин. Брат Петре, знаеш ли какво стана? Какво? Идва брат Илия Милан. И се помоли за сестра ми и тя умре. След това се помоли за баща ми и баща ми умре. Може би си мислите, че искам сега да оплюя Илия Милан. Илия Миланов не е виновен. Той не е виновен. Той отишъл и се е помолил. Ма защо се получи така? Ма защото те разчитат на човека. Ама и ако аз бех отишъл, щеше да стане същото. Абе хора, имате си Бог, имате Исус. Исус е в Болина Ливада, Исус е в Америка, Исус е в Русия. Защо ще ме търсите мене или ще търсите някой друг човек? Ако не е той, той ще свърши работа. Грешката не е на Илия Милан, грешката е на Тони. Нали? От младеж се познаваме, от по църквите събирали, имам снимки с жена му, с него. Защо стана така? Защото разчитаме на човека. Разчитаме, еди кой си ще дойде и ще свърши, а то нищо не става. Защо? Защото поваща човек. Защото си под проклятие. Казвам го това, за да разбереме, че когато поваваме на човека, ние сме под проклятие и не може нищо да получим. Нищо не получаваме, защото Бог си пази авторитета на Словото. Проклет он, който уповава на човека и прави човешка мисъл своя опора. Има ли го това? Това Божие Слово ли? Е, това е Божие Слово. Това е Божие Слово, а не онова там апостол Павел говори лъжи. Това не е Божие Слово. Апостол Павел не говори лъжи, апостол Павел говори истина. И оттам идват проблемите. Упованието на еди кой си. Сега ще отидем в Африка и там ще получим и царели. Нищо няма да получи. Ако тук Господ не ви прости греховете, и там няма да ви прости. Разхождането насам натам няма да ви помогне. Сега отиваме в Израел, там пропадва един американец, голяма работа с големо помазание. И аз пак Бог допусна да го чуя този американец. Проповядва по телевизия християнската на Белек. Дават го там, че проповядва. Много хубаво проповедва. Чудесно проповедва. Ама толкова хубави проповеди, само че не са верни. Само че не е верно това, което говори. Мили брати и сестри, Бог толкова много ви обича, ама Той така ви обича, ама вие не се притеснявайте. На вас и бъдещите грехове са ви простени. Не се притеснявайте. Това е истина ли? Това е истина ли? И в цялата проповед не чух грех, греха. Не се притеснявайте, греховете ви са простени. Какво е това? Простени ли ви са грехове? Моите простени ли са? Какво казва Писанието? Праведният чрез вярата си ще бъде жив, но ако се отклони, отклонява се за погибел. Запомнете го. Ако се отклони от вярата, отклонява се за погибел. Ама, нали, той ще се върне като блудния син. Ако се върне, добре, ама ако не се върне, къде отива? Ако не се върне, къде? И затова по тия конференции само ни се гаделичка слуха. Само на една конференция вярвам, че беше Святия Дух. Един човече седи шаяни такива от шаяк, дрехи и стана, капяви. Стана, дадоха му думи, той е казал. Люде, люде, люде мой, защо продадохте душите си за долари? Да стана пълно мълчание в едника. Никой не му противоречи и не каза. Не е вярно, това не е от Бога. Това не е от Бога. А понеделник дойдоха с едно откровение. Да се даде специално на Петър Велев. И това откровение започва. Аз Бог говоря.
И тоа Бог говори, само че аз се малко раздразних и казах, взимай го и го фърлай печката и го изгори. Требаше да я попитам тая сестра. Тоя Бог, който ви е говорил там, къде му е жилището? Дали е в Белия дом в Нью-Йорк или е в Кремъл, там в Москва? Той е Бог, оттам идва. Той е Бог, учи християните да мразиме католиците. И Бог говори, че католиците, че са такива, инаки ние трябва да ги мразим. Исус казва, гледайте да не презрете некои от тия малките, защото техните ангели гледат лицето на Бог. Техните ангели, какво означава? Криси си има ангел, Роси има ангел, Панчо си има ангел, който го ръководи и който го пази. Това го казва Исус Христос. И когато вие ме настройвате срещу 1 милиард и 200 милиона католици, вие искате да ме настроите срещу 1 милион и 200 милиона ангели. И аз ще се изправя. Какво ще стане? Нищо няма да стане. Господ ще каже, защити го на моя ангел там. Не знае какво говори. Разберете, такива послания не може да бъдат от Бога. Бог не праща послания да мразим и баптисти, конгрешани, православни. Такива послания са от дявола. И така ли говори Господ? Аз, Господ, заповядвам едико. Какво трябва да правим, ако сме християни и ако сме Христови ученици? Какво казва Христос? По омразата ви към католиците ще ви познават, че вие сте най-правоверните християни. По това ли ще ни познават? По любовта ви ще ви познаят. И сега искам две неща, искам да ви правя католици, защото сега някой веднага ще кажа, Петър Велев станал католик. И искам две неща да ви кажа по въпроса за католиците. Защото едното е да се позаинтересувате и да прочетете биографията на свети. Аз го наричам вече свети, те го наричат католици блажени Евгений Босилков. Католик. Католик, който го обвиняват, че белгийски или холандски, не помня, белгийски шпиони. Защото при там обиска са му намерили една картичка от Белгия, някакви християни са му пратили честито Възкресение Христово или Рождество Христово, не помня какво беше. И от тази картичка склъпват му обвинени. И много хора се застъпват за него, защото знаят, че той е благочестив човек. Отиват в Министерство на кривосъдието. Защото това не може да бъде правосъдие. Да осъдиш един невинен човек. Това не може да бъде правосъдие. И благодарение на целия град и на народа там, българското правосъдие решава да го осъди на доживотен затвор. И сестра му тича в затвора. Братко, радвай се, ще те осъдат на доживотен затвор. Това казва адвоката. Ще мине време, ще видят, че е грешка. Ще мине време, ще те пуснат. Той се усмихна и казал, сестро, няма да стане. Защо? Ама не, издадена е заповед за тебе, че те отсъдат, вече решено е да те отсъдат, да доживят. Няма да стане, сестра. Защото тази нощ ми се яви Господ Исус Христос и ми каза, Евгений, утре вечер си при мен. И тя, какво да прави? От Бога ли е това видение? Какво става? И около обед идва едно съобщение от Кремъл. Евгений
Василков и неговите приятели да бъдат разстреляни. Още същия ден четирима католически свещеници ги разстрелват и отиват директно при Бога. И сега той пророк от Ботевград казва, че аз трябва да го мразя. Аз трябва да мразя Евгений Босилков, така ли? А той е при Бога. И само това ли? Поканиха ни в Стара Загора на евангелизация. Някаква група там, православни християни, искали ние, нали, да отидем с брат Тимчо да евангелизираме Стара Загора. Попитали владиката, обаче не, такива протестантски изборища тук не могат да стават в Стара Загора. Отишли при католиците и те казали, какво искате евангелизация, заповядайте в нашата църква, няма проблем. Двама свещеници и ви питат, отвориха ли църквата и ви питат, ще ви пречим ли? Ние вика, ще си отидеме в канцеларата, а вие тук си говорете. Ние ви имаме доверие, че вие проповядвате Евангелие. Че вие проповядвате нашия Господ Исус Христос. Викам, няма да ни пречите, ако искате, стойте тук. И ние си проведохме евангелизацията, имаше много въпроси, имаше един свещеник там, който винаги се православен, се обаждаше, намесваше се и те почнаха да роптаят срещу него. Но аз им казах, мирувайте, ако той каже нещо, което не е по Библията, аз ще се обадя и ще му кажа. Но той говори точно това, което и ние ще ви кажем. Той ви говори също. И после ги питам там младежите, къде служи този свещеник? Ами той служеше в Стара Загора, вика, обаче дойде, вика владиката и каза, а църквата се напълнила, защото той проповядва човек. Напълнила се и владиката каза, дойде, удари с жезъл, какво е това са протестантско сборище? До тук, прати го в едно село там, две-три баби има, дето ходят на църква. Какво е това? Ами да мълчим и да не говорим и тия работи, нали? Виновни са ни на нас католици. Те са ни виновни, че народа е обезверен. И сега, тия католици ни дадоха квартира там в църквата да спим. Спахме, сутринта ни приготвили закуската, чая, готов. Ние ставаме и хората ни посрещат. Вие сте наши братя. Вие сте наши братя. Исус е умрял за вас. Не само за католиците, и за вас е умрял. Заведоха ни на обед на ресторант. И сега аз да кажа, тия, те са врагове, те са еретици. Не са еретици, те са християни. Те са християни. По любовта ви ще ви познаят, че сте мои ученици. По любовта към Бога, като Евгений Босилков и неговите приятели, разстреляли са ги четиримата, по заповед от Кремъл. И аз си мисля, че той е Бог, който го прокламират в Ботевград, явно е некъде към Кремъл. Ели може да не е от Кремъл или да е от Белия дом. Там, оттам да е дошла информацията и да се даде специално па на Петър Бъл. И Петър Бъл веднага се пане на въдицата и от днеска почва да мрази католиците, почва да мрази баптисти, методисти и така нататък. А те не знаят, че във всички тия деноминации аз имам приятели. Във всички деноминации имам мои приятели, брати и сестри. Баптистката, конгрешанската, методистката, в лютеранската. Там пропада човек, който Господ го изцери за един миг огнено изцерени от рак. И той ми е приятел. И той е мой брат. И аз знам, че Бог го изцери. Не съм гласен, Господ. Имам приятели в Православната църква. И вие ми говорите против моите приятели. Няма да стане. Няма да стане. Защото аз съм твърдо уверен, ама твърдо съм уверен, че моят Господ Исус Христос всички тях много ги обича. И православни, и католици, и баптисти, методисти, конгрешани, православни,
Всички тях Той ги обича. Защо ги обича? Защото е дал живота си за нас. Той е дал живота си за нас. А ние какво сме дали за Него? Какво дадохме ние за Него? Омраза към тия и уния. Затова ви моля, такива послания, направо ги горете и не се фащайте на бъдите. Те са написани с големи надути думи. Какво казва апостол Петър? Какво казва? Ще дойдат между вас лъжеучители, които ще говорят с големи надути думи, но за думата не се сещам, за корист ще бъдат много учтиви. Ако им сложите нещо в ръката по-голямо, тогава автоматически стават много учтиви. А иначе говорят бомбастичните. Ако не им сложите, започват да ви отбягват. Нали, Панчо? Да. Панчо казва на пастера във Франция, по времето на Луканов, тук хората гладуват, ще си пращам десятъка в България, там гладуват хората. И той си промени поведението. Защо си промени поведението? Защото няма да си дава десятъка там. Защото няма да си дава десятъка. И така, нека да знаем, че ще има такива, които ще ни рекламират, мен и вас, но това не е Божия Дух. Божия Дух не рекламира човече. Божия Дух рекламира кого? Господ Исус Христос. Защото всичката слава е Негова. Ние пеяхме тази дума, защото тази песен, защото Твое е царството и силата и славата. И славата. Славата е само Него. Един ден тича клисара на Угрешанската църква, звъни ми на вратата. Брат Петре, аз сега ходих при Катя в младост, тя има пророчески дар. Катя с многото деца, там колко деца, 6-7 деца на Янко. Жена му от Божия църква и там се молихме за тебе. И Господ каза, че ти нямаш никаква сила. Къде си тръгнал да се моли за Бог? И аз показвам. Димитре, поздрави Катя и кажи, че откровението е от Господ, че това, което Катя е казала, е самата истина. И то, е тогава ти защо се моли за Бог? Като немаш сила и като немаш... Ама с моя сила ли бе човек бе? С моя сила и става ти царението. Ти може ли да ми кажеш, викам брат Димитре, как завършва молитвата Отче наш? И той, ами, защото Твое царството изпря, макар и натам не, и силата, още малко. Чия е силата бе, брат? Чия е слава? Но всичката сила е Него. Всичката слава е Него. Когато ние се молиме понякога, ние усещаме сила. Когато се молихме за тия болни от рак и Бог ги изцери, аз усетих голямо помазание и сила. Тая сила минава през мене, като ток. Сила, приятна, дето в тая, Бог е мой приятел, я наричат нектар. А баща ми нарече тая сила медовина. Неква медовина слиза от небето. Медовина. Тая медовина посещава те, посещава болния, посещавате. И тая медовина, която е силата на Святия Дух, върши и царението. Не, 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 не. Ти имаш някакви биотокове, някаква енергия. Никакви биотокове, никаква енергия. Никаква енергия. Енергията ми едва в хода. Обаче Господ върши нещата. Господ върши чудесата. И затова, когато ви рекламират много някой с голяма сила, не му вярвайте, силата не е Него. Силата, а когато ви кажат Господ се прояви, Господ стори това, Исус извърши един квост. И Той го прави където си иска, не в определена деноминация. Когато Господ изцери
Здравка Петрова, парализирана, труп, православната църква. И веднага приятелите ми от 50-та църква, о, Петър Велев отпаднал, той е отдил там при православните, той се е осквернил, той е влезнал в Света София. И не ги интересува, че в Света София тази жена парализирана, лежи там и Господ те изцели. Не се радват. Не се радват, че тая жена е изцелена. Не само това. Тая парализирана жена отива при архимандрит Серафим, защото се изповядала и той я виждал чуден. Какво е станало? Дойде един Петър Велев, се помоли за мен и аз станах. А, то човек няма да го поздравяш и няма да го пускаш в къщата. Защо? Бе, той е сектант. Той е сектант. Поведението на 50-тите и поведението на архимандрита е едно и също. Едно и също. Човека. Какво е човека? Какво е човека? Инструмент. Един ден пътувам в рейса и изведнъж една сестра се качи от задната врата и почна да вика в рейса. Брат Петре, брат Петре! Аз се обърнах. Какво бе си? Абе ти и цари, вика, снаха ми от рак. И целият рейс се обръща да ви види мене. И царите ли от рак? Викам, сестро, ако аз съм изцелил снаха ти, толкова и ще е изцелена. Е, даде Господ, ама чрез теб. Ама не е чрез мен. Е чрез кой? Ама чрез Святия Дух. Той цера. Той цера. Срещаме друга жена. Брат Петре, ти цери, вика брат ми Иван. На Маджуров сина му Иван беше болен много такава язва. И от тази язва му правеше големи проблеми. И аз се помолих за него, сложих се ръката на корема, той каза, пара ме нещо и язвата изчезна. И тази сестра му, ти цели, вика брат ми. Абе, сестро, не съм го изцелил аз бе, Господ го изцели. Да, да, ама чрез тебе. Ама викам, ние сме само инструменти, които ако Господ иска ги употребява, тя обаче не се предава. Да, ама тези инструменти трябва да бъдат чисти. Викам, добре, кои хирургически инструменти се очистват сами? Е, даде Господ и очисти. Ами, като Господ иска да употреби някой инструмент, той го очиства с кръвта на Исус, употребява го и толкова. И утре може да употреби друг и то да го остави. Това е, ние сме едни инструменти, които той, ако иска, ни употребява. И за това, извинайте, че се разпалих тук за това, за тия реклами. Не приемайте никакви реклами. Не се съгласавайте да ви рекламират. А и вие не рекламирайте човече. Не рекламирайте, не дайте да лъжите хората, да си дават парите, да ходят до Америка, до Швеция, да ходят до Пламен, ще ви каже, до Франция. Нали? Ходихте и видяхте, бених им. От тук пратили ми там някакви братя, 6-7 покани, написали отгоре. Партньоре, бених им, декани на евангелизация в Марсилия. Партньоре, наричаме партньор човек. Какво значи това? Газеличка ми слуха. Партньор, какъв партньор съм? Аз съм един, какъв казва Исус, да казвам. Негоден слуга на Господ. Негоден слуга на Господ. Това съм. И попитах аз в дружба, има ли някой, който желая да замине на конференцията на Берихим? Един стана и каза, аз съм летец от гражданска авиация, дай ми една такова, ще отида, ще замине. Оставих ги на масата поканите, на другия ден се връщам къщи и поканите ги не има. Някои другари са дошли, вземали са ги и са отишли там. И мислят, че той ще ги и цери. Нема да стане. И тук Пламени пач са били там и казват. Големи топорди, върнаха се, нищо. Не става.
Идейте, праща хората. Ето казвам ми на Вонагова. Любомир от Съединените щати се разболява от левкемия. И аз му казвам, Любомире, обаждам ви се по телефон. В Америка е пълно с велики евангелизатори. Брат Петре, обиколи ги всичките и никъде не получих изцерение. Ама как бе, Джон Остин, той е, ама бех там бе, никъде не получих изцерение. Така ли? И аз сега ние да се помолим с тебе по телефон. Казвай сега, това прави ли си? Правил съм. А това прави ли? Прави. А това грех извърши? Извърши. А това и това направи. Айде сега да се помоля. Помолихме се по телефона и Любомир дойде, намери ми. В младост вика, аз съм здрав. Левкемията изчезна. От телефона, от тук в Америка. Обаче, допусна грешка. Когато човек бъде изцерен от неизлечима болест, той трябва да не греши вече. Да не греши вече, защото Исус го каза на това 38 години болен. Какво му казах, като го срещнаха? Ето ти оздравя, не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-голямо. Какво е това по-голямо 38 години да си парализиран? По-голямото е да умре. И Любомир се пана да работи, той е алпинист, много такава платена работа, мие една група алпинисти българи, мият небостъргачите от външната страна. Небостъргачите мият и взимат млади пари. Взимат млади пари, но не знам по коя причина, има две деца, се разведе с жена. И ако питате жената, ще каже, че той е виновен. Ако питате мъжа, ще каже, че тя е виновен. Ето, ние сега знаем, че Кръстю се разведе в Стара Загора и Кръстю каза, че жена му е виновен. Сега Димчо я видел на работи на някакъв път, там на някаква магистрала, да гледа двете си деца и тя реве пред цялото време. Вика, рева, рева, рева пред мене и вика, като я слушам нея, той е вино. И ние не може да отсъдим, ние не сме съди. Но това по Бога ли е да се разделят семейства? И той явно е харесал някаква друга хубавица и тая хубавица му казва на Любомир, ще се ожена, за теб, ама искам да ми купиш 4 коли. Не една, не две, 4. Аз ще ти отгледам децата, те вече са големски. Едното на 10, другото на беше към 14-15 годишни. Ще ги обичам като собствени. И Любомир купува 4 коли. Отива на работа, връща се ни коли, ни жена. Тя за малък колите и 4. Тогава той реши да направи едно благодаяние. Мисля, че тук ли бехме тогава? Тук бехме, да. Ще изпрата пари да си направят църква в моя град. Защото те се събират там, в дома на брат Колю, притеснени. Ще изпрата първо 20 000 долара, за да могат да купат местото. След това ще им пращам още при да си направят молитвен дом. И дойде майка му тук, е там някъде седна, и казва, ха-ха, вие ли сте го научили моя син да праща 20 000 долара, вика, за църквата? Към ние нищо не сме говорили с твоя син, нито ни е платил някакви пари на нас. Той е платил парите в Ловеч, при вас. Няма да стане. С тия пари аз му купих една гарсониера, тук на изплащане, като дойде в България да има къде да не ходи по хотели. Е там, седеше една страна, сестра. Не знам, някой от вас дали си спомня случай.
Тя стана и казва: Ти си му купила с тия пари, които той ги обрекал на Господ, гарсонера, но той няма да спи в тая гарсона. Ха, ти ще кажеш. И само след няколко дни се обадиха. Любомир катастрофира и загива. Разбирате ли какво става? Врагове на човека са неговите домашни. За какво ти са тия пари? За какво ти та гарсонера? Бе, той ще си купи гарсонера. Обрекал е тия пари и затова помислете вие. Дали не сте обрекли нещо да дадете някъде? На православната, на католическата, на баптистка, методистка и така нататък. Защото това откровение, което фалшиво ми предложиха в понеделник, Господ е само там, в еди коя си деноминация. Това е лъжа. Дойдеха у дома, Мина, мисля, че се казваше момичето, пука и се кожата, получават се рани по цялото тяло и страшни болки. И питах ги, да не сте ходили на врачки, на глед... Не, ние сме християни, ние сме 50-ти християни. Да не сте дали някакъв оброк? Ами да, бащата казва да. Аз казах, че ще дам 1000 лева да поправят покрива на православната църква, защото срамота, аз съм еленчанин, да гледам там, че се руши православната църква. Даде ли ги 1000 лева? Не, първо го попитах, колко лекарства давате на месец за дъщеря ви? 700 лева на месец. А даде ли парите за покрива? Не, нашия пастир каза, православните не са в истината. Само ние сме в истината, парите ще ги дадеш тук на 50-та на църква. И аз ги дадох там. А сега? Ами какво да правя? Събираш 1000 лева и отидеш там да оправиш покрива на православната църква. И той вика, добре, мина известно време и аз вървя при паметника Левски, там отивах някъде и едно хубаво момиче ми поздравява. Здравейте, викам, здрасти, ама не те познавам. А, как не ме познаваш? Аз съм Мина, вика, от Елена. А, ти ли си Мина? Какво стана с кожните? Няма, баща ми даде 1000 лева в църквата и вика, съм жив и здрав. Разбрахте ли ме? Вие, които говорите против православните и против католиците. Като кажеш нещо да направиш където и ще да е, дали на католици, дали на православни, дали на конгрешани, изпълни си това, което си обещал. Изпълни си, защото Господ ще ти прати ангела, който ще разневен, ще дойде и там пише в притчи. Синко, защо ти е да правиш прибързан оброк и да не го изпълняваш и да разгневяваш Божия ангел? И така обикаляха апостолите и разнасяха решението на първия апостолски събор. Но какво стана, когато, научиха човеците там? Какво направиха те? Господарите на тази жена, от която излезна духа, изпреха техните добиви или техния просперитет, просперитета се изпари и те какво направиха? Надумаха войводите и войводите ги напиха, разкъсаха им дрехите, напиха ги стояги и ги пърлиха в затвора. Това е положението. Когато на едно место се проповядва Словото Божие, чакайте, не чакайте ръкопляскания. Не чакайте, абсолютно съм сигурен, че няма да има ръкопляскания. Когато започнахме да се молиме в първа евангелска с брат Димитър за изцеление на болни,
И станаха доста изцерения. Имаше една тетрадка, в която записахме 100 души изцерени. И тогава тази тетрадка на цифрата 100 изчезна. Некой я взема и я занесе в Държавна сигурност. Тогава пастир Димитър Тодоров ми извика, той беше вече ослепял, стар човек, и казва: брат Петре, научих нещо там за вас във Първа евангелска църква. Вие знаете ли какво сте направили? Ми викам, знаем. Събираме се и се молиме за нуждите на Божия народ. Идват хора от конгрешанска, от баптистка, от методистка, от 50-ната, от православната, от католическа. И ние се молиме за тех и Бог ги изцерява. Това сме направили. Не, не. Вие сте направили нещо много сериозно. Какво бе, брат? Вие сте разкъсали фронта на сатаната. Чуваш ли какво ти говори? Там Първа евангелска сте разкъсали фронта на сатаната. Сега дявола ще събере всички сили и ще ги хвърли срещу вас. Ще ви оплюят, ще ви направят, ще кажат, че вие сте лъже учители, лъже пророци и така нататък. И сатана събра хората и започна. Димитър Количев и Петър Велев са мошеници и шарлатани. Викаме той Румен Никола. Едни хора дойдоха пастири и казаха, че вие с Количев сте мошеници и шарлатани. А аз го питам, мога ли да си задам един въпрос? Има ли такъв случай на безкорисно шарлатанство? Какво искаш да кажа? Безкорисно мошенничество. Какво искаш да кажа? Казвам, че нито Количев, нито аз получаваме заплати за това служение. Ние работим безкорисно. И това мошенничество. И така нататък. Аз съм ви казал история. Веднага реагираха. Веднага. Петър Велев е покупил Святия Дух. Петър Велев е не знам какъв. Петър Велев е екстрасенс. И така нататък. И какво стана? Сатана. Мобилизирали се. Мобилизирали. Него го пратиха в затвора, а мен направиха най-малко 4 опити да ме ликвидират. Не е съгласен Сатана да се разкъса фронта. Не е съгласен. Така че ония, които разкъсат фронта му, чакайте, удари с тояги, удари с камъни, затвор, опити да ви ликвидират и така нататък. Това е, разберете го, и тук ние го виждаме. Напиха ги с тояги и ги хвърлиха в тъмницата. Обаче Бог се грижи за такива човеки. Бог поема отговорността за такъв, който служи на Бог. Е, той казва, че ще минем и през страдания и че Господ ще ни опази, ще ни защити. И опазили ги тримата братя Сила, Тимотей и апостол Павел. Опази ги. Опази ги. Тресе се тъмницата и какво стана? Турна се тъмничара, иска да се умее, стой! Нищо лошо не прави на себе си. И какво стана от това зло, което дявола направи на апостоли? Спаси се тъмничния стражар и неговия дом. Спаси се един човек, стражар. И той какво стана веднага, когато прие Господ Исус Христос и повярва? Веднага се покръсти с всичките си домашни. Не знаем колко са били синовете му, дъщерите му, майка му, баща му, целият този дом се спаси. Може би са били по една тояга на един човек. Изяждаш една тояга и се спасява един човек. Разбирате ли какво става? Когато някой страда заради Христа, а не когато му ръкопляскат.
И тогава воеводите пратиха да им кажат да ги пуснат. Но апостол Павел каза, чакайте, вие ли бихте без причина, как така ще ни пуснат? Тихомоко, ние сме римски граждани. Оплашиха се воеводите, дойдоха, извиниха им се. И апостолите приеха извинението, отидаха улидени, насърчиха се и съм сигурен, че са се радвали през цялото време. Докато са отишли, радвали са за тая победа, да се спаси един дом, заедно с домашни. Това е голяма радост. Това е нещо, което, когато никой повярва, един човек да повярва, знаеме какво става на небето. Радост е празник. Ангелите ликуват и се радват, че една душа се спасява. А да се спаси един дом. Да се спаси един дом. И това е, което ние трябва да правим. Това е, което трябва да водим хората не при Петър Велев, не при този и при онзи. Водете хората при Исус. Водете ги при Исус. Сега, съжалявам, че трябва да го кажа, ама голяма част от православните християни ги водят при Света Петка, при Свети Илия, при Свети Тоя, при ти. Немам нищо против светиите, нали? Вярвам, че Бог ги употребява. Те са живи при Него. Но един единствен е Той, който може да ви прости греховете. Може да ви прости греховете. Не се страхувайте и не се срамувайте да говорите на хората за Господ Исус Христос. А не за Ванга, не за Той, не за Он. И тогава радостта ви ще бъде пълна. И така, нека видим и да запомним, че тесният път минава през скърби, през бой, през унижения, през хули и така нататък. Това е тесният път, който води, а другия широкия, надземната слава, не води към небето. Не се заблуждавайте. Аз казах един път тук пред вас. Нали, като ученик, повтарям го, играх в един ансамбъл за славянски танци. И там бех солист. Полски мазурки, чешки полки, копаци, там казачоци, ръченици. Това всичко, това го играе народа ми ръкопляски. Но аз усещах, че Господ го няма там. Това е пътя на... Това е душевния път. Божия дух го няма там. Може да ми ръкопляскат колко си искат. После станах спортист. Ръкопляскаха ми първия матч с технически нокаут. Два пъти го свалях противник. Не беше там Господ. Аз бех се разярил на това на ринга. Това разбрах, че тук го няма Господ. Няма го. Така че където ви ръкопляскат, бъдете сигурни, че Господ не е там. На вас, на мен, няма. Господ е там, където се спасяват души. И тая радост е много голяма. Тая радост не може да се замени с нищо. С нищо. Да усетиш Божието присъствие. Да се явиш в Божието. Да се срещнеш с Господаря на Вселена. Да ти каже Той, че е Твой небесен Отец. И че ще се грижи за теб. Той да ти каже. И разбираш след това, че всички напани на враговете са смешни. Направо смешни. И тия врагове се чудят какво става. Е, някой от вас, казва Исус, ще пострадат, а пак някой даже и ще ги убият. Като Евгений Боселков. Убеха ли го? Убеха. Но той свети горе в небеса. И не само него. Над 100 свещеници са избити по най-жесток начин. Веднага след 9 септември. По най-жесток. Прочетете книгите на монахина Валентина и ще видите. С кирки са ги убивали. С кирки са ги убивали. С лопати, с белове.
Тие хора светат небето. Защо? Защото не са поискали да станат предатели. Не са пожелали да станат предатели. Аз вярвам, че там е и Георги Тодоров, пастир Георги Тодоров. Макар че казват от инфаркт. Ама лекарът казва, той инфаркт може да бъде предизвикан много лесно. Неговият лекар казва, че инфарктът му е предизвикан. И пред Бога има ли значение дали Евгений Василков е католик или Георги Тодоров е 50-та на християн? Няма никакво значение. И двамата мъченици светят горе в небето. Когато ме заплашваха, и аз им казвам, абе хора, някой човек убие друг човек и го осъдат на 20 години затвор. Той лъжи 10 години и го пуснат. Аз не съм убил човек, какво ме плашиш? Какво ме плашиш? Какво като ме пратиш затвор? Какво? Какво ще става? Нищо. Осигуряваш ме. Храна, облекло, осветление, отопление. Аз за това работя. Аз за това работех, да си плащам консумативите и да си плащам вноската за апартамент. За това работех. Какво толкова? Освен това, ако ме биете или тормозите, Господ ще ме приеме и ще се зарадва. Свети Василий, когато го заплашват, казва, пита там, той е управителът му десет, какво ще направиш ти, ако научи, че един твой войник са го хванали, противниците пребили са го от бой, са облекли са го гол и са го пратили, ще го облеча, вика, с златните премени. Така ще направи моя Господ, когато вие ме биете и тормозите и ще ме облече в златни премени. Защото ще каже, ето той е мой, той е мой войник, ми е верен. Това казва апостол Павел. Какво се изисква от нас? Да му бъдем верни. Да останем верни и да не се люшкаме насам и натам. И тогава радостта ни ще бъде пълна. Така, нека помним страданията на апостол Павел, страданията на всички апостоли, но най-вече страданието на нашия Господ Исус Христос, който в ужасни мъки, разпънат на Голгофския кръст, изработи нашето спасение. За да можем и ние да имаме вечен живот. Благодариме Му, славиме Го и Го величаеме. Тук има няколко бележки, ако ги има в общия списък. Няма да ги чета, има ги в списъка. Брат Сашо за нормализиране на закърта. Сестра Любка има проблеми с бъбреците, да си помоли за бъбреците и за вените. Господ да чисти от песъчинките и камъчетата и за да може да си работи нормално. Има още една бележка. От брат Димитър Ярчев, молитва за здраве и за задължително вероучение пак. Тия наши управници няма да го направят, както нали, Господ ни откри, Министерство на просветата. Това чувам това, какво вероучение искате? В Министерство на просветата работят педераси. Това чувам това казвам. Какво вероучение? Морално разтление. Ози ден казаха по телевизията. Дания е страната в света с най-ниска корупция. Никаква корупция в Дания. Защо? И защото студентите и учениците учат вероучение. И предмета вероучение е на първо место в техните типове. Това е причина.
Това е причината, чуйте го, врагове на църквата. Това е причината да правят с най-ниска... Ние сме на 89-то место. С много голема корупция. С силни полки съм в кръста, сестра Цветанка. Ще се молим за тебе, за тебе отделно. Добре, сега ще се молиме. Аз имам един списък си тук, съжалявам, но ще ви помоля да се молим за тия хора. Обади се Милчо от Лондон, знаете за кой става дума. Той е гей, но вече не е. Той е мал, вече го е напуснал. Даже още един такъв се с него станал приятел и него го води на църква, за да може да се отърва и той е демон. И той разбира, че е демон. Той е сънувал сън, че минава през някакви гробища, двамата, там имат две църкви, минават пред църквите и отиват да мият стъклата на някаква джамия, но вместо да я мият, те ги замазват, стават по-мръсни. И некои християнин им казал там, имал откровение за неговия приятел, това, че са ходили в гробищата, означава, че те са правили магии за смърт и трябва да се покаят. И другия му приятел е казал, вярно е, аз взимах от гроба пръст, помна и го рисувах и го фърлих в двора там на едни хора с клетвите, нали, с тая магия за смърт. Но не се плащате, защото не бойте се, защото много хора, като имат проблеми, викат направено ми магия. Огледайте се какви грехове вършат. Не, че нема магии. Има магиосници в Египет, знаете, нали? Ето, тук виждаме една жена с предсказвателен дух. Това е нечист дух. Обаче, ако ние стоиме в истината и здраво стоиме, се държиме за Бога и за вярата, магиите не действат. Казах ви за това, че някакъв руски архиерей там казва, че е забелязал утопия, че хората, които са научили символа на вярата и сутрин стават с символа на вярата и си лягат с символа на вярата, магиите изчезват. Освобождава ги, Господ ги пази. Затова не е толкова страшно да научим и това символ на вярата. Какво значи? Какво вярва? Отец, Син, Святия Дух и дяволът трябва да бега, да се маха. Ама ние трябва да го вярваме това и да го казваме с, така, с ударение, дето се казва, с вяра, а не формално да го изпееме, но да го казваме. Символа на вярата. И магиостническите духове бегат. Добре, ще се молим, имате ли вие някакви, някой да прослави Бога? Кажи, сестра, здравче. Искам да благодаря моя Господ за няколко неща и да го прославя. Най-напред ще започна с това преди няколко дни, преди седмици. Може би едни пари, които бях приготвила перална да купувам, отидох до снаха ми и се върнах, не ги оставих на нея. Помня много добре, че влязох в детската стая, обаче после като някаква пелена, като някакъв мрак и вече не помня какво стана. И започнах да си мисля, че тези пари са изчезнали, но благодаря на Господа и слава на Неговото име, че един ден след няколко дни тея пари аз си ги намерих и толкова много се зарадвах. Слава на името на моя Господ. Искам да го прославя и за друго, че тази година, ако знаете, брат Петре, аз исках да донеса, обаче сега вече няма в градината такива. Какви домати Бог ни даде, какви краставици, то не Жорко отзад, където беше зелената площ разкопа. Значи, благодаря му от сърце за това, че той не допусна градушки.
А и мана не. Той е този, който прави да растат. Е, той прави, нямаше и мана, нямаше и градушки. Той прави и няма градушки. Когато започне да кърми, винаги викам към Господа за милост и от сърце му благодаря. Ви нямате представа, ма какви домати, розови, червени, ма това е толкова радва от очите и това толкова се радва и благодаря на Господ всеки път. А, за всичко трябва да благодарим, за всичко. Слава името на моя Господ. Това е. Съжалявам, вече не са така голями, са по-друговите им, че щях да донеса да ми покажа. Ами... За друго, искам да му благодаря. Но ще по едно време ме заболя за... Молих се, обаче се сетих преди това, че се усъмних в един човек и пред Господ, само пред Господа, така Господ и казвам, ако е, нали, така и така, казах нещо, покажи ми във видение да разбера дали е. Ако не, нали, съжалявам и ще се покая. Не ми се даде видение, но като започна този забобъл, и аз казвам, аз съм сбъркала това, което казах пред Господа и започнах да се покаявам пред Господа, да се отричам от думите си, да съжалявам, да искам милост. Молих се известно време и благодаря на Господ, защото започна ухо към главата, очите, болката, но благодаря на моя Господ, че е толкова милостив към мен грешната, отмахна. В крайна сметка болката изчезна, забобола премахна. Да бъде благословено името на моя Господ. Благодаря, че всичко ни помага. Той има ли нещо общо с нашия Господ? Без него. Моя Господ. Казвам, моя Господ, има ли нещо общо с нашия Господ? Ами, той е изцелил. При мен дойде Валю, Валентин. По-късно той стана офицер в КАТ. Беше се издул така и казва, идам да се помолиш, вика, за мене, защото съм се издул тук от някакъв зъб. Вика, бегай на заболекар, бе, аз не съм заболекар, бе, Валю. А ти чуваш ли какво ти казвам? И дошъл съм тук посред нощ да се молиш. Уходих на заболекар, той казва, нема ти нищо. Е, как нема ти нищо, като си се издул? Отивай на заболекар. Абе, брат Петре, помоли си за мене. И аз се помолих за него. Господи, ти знаеш. Аз не съм заболекар, не мога да го изцеля. Моля ти си за Валентин. Ти знаеш каква е причината. Той е около да падне, за баба да му мине. И Валентин се обажда сутрина. Благодаря ти, брат Петре. Заспах сутринта, събудих. О, тук го няма. И аз викам, аз се усъмних нещо. Викам, бе, Господи, какво става? Как така? Нещо има причина. И след много скоро време и аз се раздух. Издух се, отивам на заболекар, чук, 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 боли ли те, не ме боли, не ме боли, ме. Нема ти нищо. Бе, как ми нема, я бе погледни къв съм. Погледни ме къв съм. И прибира се къщи, ама не мога нищо да ти правя, забите здрави, нема ни, нема ти нищо. И взимам една игла и почнах да клечка, т.е. за такива за зъби, въртех и открих, че една люспа от царавица се е мушнала между зъба и венеца и там се е, нали, направила този абсцес. Обаче заболекарката не го вижда, вика, нема ти нищо. Един заболекар, втори, вика, нема нищо. Сега аз си отговорих за мене, нали, че пак е имало причина. Привалил каква е причината, не знам. Но той твърди, че след молитвата от тук е спаднал и Господ го осъди. Така че Бог изцерява и заби. И аз съм съгласен, че Господ е чул молитвата. И аз имам същия случай. Ето, и той. Издут, зъба здрав, нищо няма и преминат се. Без никакво лечение, само с молитва. Сега, вие знаете, къде е някакво. Да, да, кажи. Ела по-напред, сестро, ела по-напред. Ела тук и се обърни към хора. Да, аз по-тихо говоря. Искам да прославя нашия Господ Бог, който направи чудеса с мен. Благодаря и на вас всички, които се молихте за мен преди няколко месеца. Аз тогава бях с бастун,
вече и него хвърлих и съм безкрайно, безкрайно благодарна и признателна на Господ. Благодаря, благодаря също и на вас. Слава. Как се казвате? Богинка. Богинка? Да. Помна, да. Защото името е специално. Вие ми казахте да тогава... Имаме още една, само че тя се казва Богина, а вие сте Богинка. Да. Ами слава на Бога. Слава на Бога. Господ е жив. Като го приемеш от сърце, той върши чудеса. Друг някой има ли да прослави Бога? Добре, не виждам. Сега ще се молиме, но преди да се молиме е добре да правим отричането, което винаги правим, когато имаме Господна вечера, за да се покаем, да се отречеме, но ние правим това съкратено отричане. Добре е всеки от нас от дома да си прегледа помирния договор, да си види къде се е спънал, къде го е събарал дявола, да се отрече от тия неща, ама от сърце да се отрече, а не, еми да, не, аз виках духове, ама то беше на шега. Викал ли си духове, вече си записан в книгата на, там на тефтера на дявола. И затова трябва от сърце, отричам се, Господи, отричам се от тия гнусоти. Пак ви казвам за гнусоти. Дерек Принц пише, като четех второзаконие, стигнах до 7 глава 26 стих. И там пише, не внасяй никаква гнусотия в дома си, да не станеш проклет като нея. Защото тая гнусотия е под заклятие. И аз се огледах, пише Дерек Принц, и се оказа, че дома ми е пълен с гнусоти. Пълен с гнусоти. И свалете. Сега, да извинявам, това Красимир се моли ми за него, много е зле, ама отварям една книга, толка в ръст, Мао Цедун. За кво ти е Мао Цедун? Сега Мао Исли ще става. За кво ви е това? За кво ви е? Ели Исус или Мао? Ели Исус или Дън? Ели Исус или Ванга? Не може, двамата не могат да се търпат. Разберете ме, очистете домовете. Очистете домовете си причини за това, за това страда, за това имате проблем. Защото не сте очистили. Където и да отидеме, наши брата, сестри от 50 години са във вяра. Аз съм си очистил дома от всеки еретически. Може ли да ти видя библиотека? Да отварам. О, Исусе, какво ще кажеш по този въпрос? Такава книга му седи на моя брат в библиотеката. Подигравка с Господ Исус Христос. Е, ама аз не съм знал. Ама нали каза, че си очистил всичко? Нали каза? Ели там, отиваме в Чустендил. Аз съм чел тази книга. Сега са го прибавили тия нечестивци. Хули против Дева Мария и против Исус Христос. Хитър Петър и Настрадин Хоча. Аз съм го чел това, не е имало такива подигравки. Сега са го прибавили. И децата ги зарибяват и хулят майката на Исус, хулят Исус и тия деца ги карат умишлено да си вземат през ваканцията Хитър Петър и да си я прочитат. Защо? Защо? Какво е това? Религиозна пропаганда или антирелигиозна пропаганда? Горко на тия хора. Горко е. Горко на децата им. Добре, ще се молиме да се изправим. Кажи, брат Иване, един момент, един момент. Да се молите. За молещи. Тервя. Тервя към ме, Марва. Нема ли го? Кълне! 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 Той не знае какво говори. На празни клетви Бог не изпълнява. Запомни това. На празни клетви Бог не изпълнява. Но ще молим.
за Мария, за мене, що сме слаби. Ама слаби сте, аз виждам, вие два дишате и вие сте, и ние вече сме слаби. Брат Димитър, ама се държи. Искам да кажа, че всички мои грехи са почти второ употреба. Какво? Всичките ми грехи са почти второ употреба. Молиш се, очистваш и не се притеснявай. Да ги схвърлам. Ами ако имаш много дрехи, за какво ти... Не много, не. Има хора, където гардеробите им са претъпкани и няма какво да се сложи повече в тях. И пак купуват, защото има втора потреба, които са за 5 лева, за 10 лева и те, ало, 5 лева, айде, дай да купите. За какво ви? За какво ви е това? Сама си преценяваш, но аз ви казвам, една дрешка си купете, но не ви препоръчвам втората употреба. Не се знае кой е носил тази дреха. Не се знае. Има някаква тайна в дрехите. Ние сме свидетели, молим се на дрехи, хора болни от рак, Бог ги изцерява. На дрехи сме се молили. За нас е дреха на човек оздравява. Какво става? И обратно, Бог казва, не обличай. Мъж да не облича женска дреха. Защо? Не знаем и защо. Защото мъж, който облича женски дрехи, ще стане гей. Ще почне да го гони такъв демон. Без да знаем какво става. И те се смеят хора. Обаче сега знаем какво става. По света е пълно с гей. Защото не искат да слушат това, което Господ говори. Нали, казваме, дреха носена от мъж, жена, не я носи, не я облича. Не я обличи. Има тайна нещо, има тайна в тия дрехи. И затова по-добре, по-добре си купете новичка дреха или си ушиете и така, да имате 2-3 дрешки, отколко 20 или 50 дрехи. И внимавайте с това, което е нарисувано на дрехите, защото на много дрехи има рисунки, които ние не ги знаем. Китайски, арабски. И вътре пише поклони се на Аллах или поклони се на или кой си Бог, или на Шива, или на Кришна, или така нататък. И вие го носите това, или децата ви го носят и не знаете какво правите. Също с тия дрехи, с черепи, кости, петолъчки. Разберете го, не е случайно, това не е играчка. Знаете, на Рождество Христово стана скандал. Руското посолство направи една елха и сложи отгоре една голяма червена петолъчка. Обаче през нощта някои наши брати и сестри са се качили на елхата и са свалили петолъчката. И посолството повдига международен въпрос. Кой свали петолъчката? Е, за какво ви тази петолъчка? Разберете, това е Иштар. Магиосницата е Иштар. Ама с тази петолъчка руснаците победиха. Дали с тази петолъчка са победили, не знаем. Ние, на вас и на мен не ви трябват петолъчка. Той е. Един брат дойде тук и се оплаква. Ами ние се венчахме с жената, ама попа ме накара да целуна кръста. И аз му викам, Краси, дали не си целунал петолъчка? Петолъчка ли целуна и кръста? Е, кръста, на кръста Исус е умрал. Ама аз не мога да целувам. Абе, твоя си работа. Ти не можеш. Ама не си направил такова големо престъпление. Запомнете го и свърлете петолъчките от домовете си. И свърлете идолите. И свърлете мерзостите, които Господ говори. Пълно е с мерзости. Бойки за тебе се отнася. Носиш ми иконите. Дошла една сестра и казала, изсвърли ти икони, докато не изсвърлиш иконите, няма да оздравееш. Какво представляват иконите? Картини от библейски сюжети. Попитай я тая сестра, имаш ли календар, евангелист? Имам. Какво има на календара? Картини с библейски сюжети. Картини с библейски сюжети в евангелските календари. Еми, изсвърлете ги да. Защо ще ги изсвърляте, бе? Това ти напомня за събития, които са станали в Евангелие. И като ги изсвърлиш, какво станеш? Много по-свята. А книгите,
Другаря Ленин какво мисли за Толстой, ти стоят там. И свърли ли я тая на Ленин? Вместо да изсвърлиш тия богохулни книги, изсвърлиш иконите. И ще станеш много свят. Бъди сигурен, че няма да станеш. Няма по този начин. Друг е въпрос, ако кажеш тая икона или тая картина, благодарение на тая картина, аз съм спасен, аз съм това или нещо такова. Това е съвсем друго. Но да влезеш в един храм, да обиколиш и да видиш там стенописите, какво си мисли, че това са идоли? Никакви идоли. Ама нали художници са ги нарисували? Ама какво са нарисували? Нарисували са Кана Галилейска, нарисували са нещо друго там. Преображение Христово или нещо друго. И това ти напомня за това събитие. А не идол. Не се заблуждавай. Добре. Друг, има ли някой да прослави Бога? Ами да се изправим. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Пред целия видим и невидим свят. И пред тези свидетели. Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи учители. И от всичките им лъжливи учители. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божият Син. Че ти си Божият Син. Умрял на Голгота на кръста за моите грехове. Умрял на Голгота на кръста за моите грехове. И възкръснал за моето оправдание. И възкръснал за моето оправдание. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Всичко, което съгреших. Всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз почитам моите родители. Господи, аз почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Господи Исусе. Господи Исусе. Унищожи проклятието в моя живот. Унищожи проклятието в моя живот. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. И претърпя страшни мъки. И претърпя страшни мъки. Защото взема моите проклятия върху себе си. Защото взема моите проклятия върху себе си. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Ако срещу мен има изговорени клетви. Ако срещу мен има изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничество. Магьосничество. И други сатанински дела. Сатанински дела. Уни
унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото аз вярвам. Защото аз вярвам. Че Син Божий ще разруши делата на дявола. Че Син Божий ще разруши делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Дойди. Дойди. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в нашата църква. И разруши делата на дявола в нашата църква. Аз не желая да имам нищо общо с него. Аз не желая да имам нищо общо с него. Нито той да има нещо в мен. Нито той да има нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И ти да бъдеш с мен. И ти да бъдеш с мен. И с моите роднини. И с моите роднини. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. От всяка немощ. И от всяка немощ. Сега като се съединявам с Божия дух. Сега като се съединявам с Божия дух. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болестни, зли и нечисти духове. Всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете семейството ми. Напуснете семейството ми. Напуснете църквата ни. Напуснете църквата ни. Отивайте там, където Бог ви е определил място. Отивайте там, където Бог ви е определил място. Не се връщайте. Не се връщайте. Не увреждайте други души. Не увреждайте други души. Слава да бъде на името ти, Господи. Слава да бъде на името ти, Господи. Поклон на името ти. Поклон на името ти. Амин. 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 Сега аз ще се моля за тия хора. Имайте търпение, ония, които не могат да стоят и са болни, може да седнат като сестра. Зали или някакви други. Ето, вижте, чухте ли Богинка? Молили сме се за нея. И Господ върши чудеса. Обаждат се некъде от Финландия. Молите се за нас и Господ ни посещава. Малко ще потърпиме, нали може да потърпим? Може да се моля. А от вас се иска да казвате амин. Отче святи и праведни, идваме пред теб в името и достоинството на Твоя един роден и възлюбен Син, който е нашият Господ и Спасител. Амин. Ние приемаме Неговото приятелство, приемаме Неговата жертва за нас, искаме да бъдем Негови приятели и Твои деца. Амин. И като Твои деца те молиме, Отче святи и праведни, да погледнеш милостиво през жертвата на Божия Син, през кръвта на Исус, върху тия човеци, които ние ще предложим пред Теб. Да бъдат помилвани, да бъдат благословени, да бъдат изцерени. Слава на Бог! Молиме те за Иван и домът и чадата му, за Емил, домът и чадата му, за Георги, домът и чадата му, за Пламен,
за Рахила, децата и внуците. Молим те за Радка и сина и Никола, дъщеря и Добринка и семействата им. Амин. Молим те за брат Мирослав и съпругата му за съвършено изцерение и защита и благословение на децата им Мария и Илия в Германия. Молим те за Красимир. Господи, лекарите казват, че са до тука. Изцери го от рака на лимфите. Изцери бъбреците му, изцери черния дроб. Изцери го, Господи, и прослави се в живота. Молим те за сестра Лили и нейните родственици, която ти изцери от рак. Сега те молим да я защитаваш и пазиш. От лъжа учители, от лъжа Христи, да не я подведат, а и на нея да й дава сили да се държи само за Тебе и да Те прославя навсякъде. Молим те за сестра Мария, благослови я, помилвай я, бъди с нея. Амин. Молим те за Йорданка, оперирана от тумор в главата. Господи, възстанови я съвършено и прослави се в живота. Молим те за Николина, Господи, и цари щитовидната жлеза. Оперирана е от щитовидната жлеза. И гласните и струни са увредени, тя трудно говори. Възстанови, молим те, гласните и струни. Молим те за Ганка и цари щитовидната жлеза. Молим те за Вангелия. Господи, излизат и болезните, и херпеси, безсъние и остеопороза. Молим те за Ицко, освободи го от никотиновата и алкохолната зависимост. Мило за Александър, освободи го от алкохолната зависимост. Молим те за Иванка, изцери сърцето й, нормализирай кръвното й, Господи, слава Тебе. Мило за Димитър, изцери разширените вени и хемороидите. Молим те за Мария и цари сърцето й, и цари разширените вени и болните очи. Амин. Молим те за брат Младен. Господи, премахни болките в главата, врата и гръбнака. Смири се за синовете му Светослав и Мартин. Молим те за Ани от град Плевен. След катастрофа и удар в главата. Има страшно главоболие, което от нищо не се влияе, но може да се повлияе от Твоето докосване, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос. Молим те за Милчо, който е в Лондон. Ние Ти благодарим, че си го освободил от хомосексуален демон. Амин. И сега Те молим да го пазиш, да не се отклони нито наляво, нито надясно, но държи чистото и пълно Евангелие. Мило за Цветелина и Валентина, за сестра Богина, дом и чадата. Молим те за Йордан и цари краката и говора му. Молим те за съпругата и дъщерите му. Молим те за Иван и Пепа и децата им. Молим те и за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Молим те за Томи, Теодор, Самуил, Вяра. Молим те за Пикия, Симеон, децата и внуците им, за Димитър, Султана, децата и внуците им. Благослови ги, помагай им, Господи, и пази ги от всяко зло. Молим те за Тодор Мачканов и семейството му, Амин. За свещеник Степан и цари, съвършено бъбреците му. Да, молим те за брат Петър, сестра Милка и децата им, за брат Амин. Иван от Чурек и семейството му. Да, молим те за Цонка, Иво, Иванка и Петър, за Снежана, Ангелина и съвършено изцерение на дъщеря. Молим те за Красимира, изцерение. Молим те за Галя, дъщерите, зетевите и внуците й. Благослови ги, пази ги и помаги. Амин. Молим те за брат Петър и майка му. Молим те за сестра Христина и за брат Георги. И цари, премахни домашните болки в сестра Христина. Молим те, сестра Иванка от Етрополе, изцери, Господи, с
спаси и помилвай я. Молиме те за сестра Иванка и брат Ради от Гърция. Укрепи ги, утвърди ги във вярата и пази ги да не се отклонат. Молиме те за брат Димитър Количев и децата и внуците му и родствениците му. За брат Георги. Молиме те за сестра, за брат Светан, за работа, за изцеление и спасение на Лиляна и Цветана. Молиме те за Вълко, Снежана, Йоанна и Петко, за брат Христо и децата му, за брат Панчо и семейството. Амин. Благодаря. За сестра Виолета и дъщеря й. Има здравословен проблем. Молиме те за брат Колио, съпругата му и петте им деца. Алилуя. Молиме те за брат Александър и семейството му в град Харков. Молиме те за Александър, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений. За благословени и подходящи съпруги. Молиме те за сестра Снежана и дъщеря й Анелия. Дух на страх да напусне тялото на Анелия. Молиме те за Добринка, която е на химиотерапия. Милост за сестра Славка, също на химиотерапия. Молиме те за сестра Калинка, злокачествена анемия. Молиме те за Димитър от Добрич, депресия. Молиме те за Димитър и Ярчев. Молиме те за Любослав. Спасени и освободени от демонично натоварване. Молиме те за Стойна, Пламен, Димитрина, Атанас и Димитър за спасени и благословени. Алилуя. Молиме те за Антон в Италия, болки в краката. Ти го и цари, Господи, от инфаркт, но сега има болки в краката. И цари го, макар да е далече в Италия. Молиме те за Снежина, болки в коляно. Молиме те за Красимир и българите в Австрия. Брат Йордан и българите в Швеция. Калинка Ковачев и българите в Далас. Вале и Веселин и българите в САЩ. Любослав. Освобождаване. И руснаците, които са в България, да те намерят, да те познаят. Амин. Молиме те за брат Никола, семейството и българите в Сингапур. Молиме те за Янка Христова и българите в Германия. Алилуя. Молиме те за Иван Цеца и българите в Германия. Молиме те за Мария Штур и българите в Хамбург. Алилуя. Молиме те за Гинка и Димитър, освобождаване от цигари. Освобождаване от Димитър и... Кой беше другият братовчет му от цигарите? Молиме те за Цветелина, за работа и за домяване. Молиме те за Валентина, за изцеление на колената. Молиме те за брат Веско, за спасение и служение. Молиме те за брат Божидар, за спасение и служение. Молиме те за брат Цонио, за изцеление. Молиме те за сестра Руса, деца и внуци. Молиме те за Ели, за работа и за домяване. Молиме те за брат Антонио, Елия и Теодор. Молиме те за сестра Лили, освобождаване и царение. Молиме те за Весела и царение, освобождение на майки. Молиме те за Имела и царение на крака й и на тромбофлебит. Молиме те за брат Яни, освободи го от разстройството, психично разстройство. Милост за Димчо, Гергана, Вани и Димитър, спасение и здраве. Неделин, деца, зетове и внуци. Молиме те за Румен, Бана, Петър и Елмира и чадата. За Иван, за вразумяване и царение на простатата. Молиме те за Райна, дома и Сашка и българите в Канада. За Яни, за дома и чадата му в Канада. Молиме те за Даниел, Таня и семейството на сестра Къна. Молиме те за Илия, Мариана и Яна в Правен.
Господи, милост за Марион. Ти, Господи, работиш върху него пълно. Парализация беше, ако беше се отказало тази книга на Петър Дънов, аз вярвах, че той се надигне и стана от количката. Но сега те моля да изпърни тази книга и да разбере, че Господ се гнуси от мерзостите в домовете ни. Алилуя. Помогни му да изпърне, ако има и други такива поклуци в дома си. Молим те за брат Кънчо, майка му и брат му. Молим те за брат Тодор. Освободи го от главоболието и на трапчевите мисли. Молим те за Петя, коляното и окото ви. Господи, молим те за Петя да я докоснеш, да й говориш на сън, в нощно видение. За тебе е толкова лесно да я обърнеш, да познае истината. Ти обърна Савел и го направи Павел. Направи и Петя да бъде твоя служител. Молим те за Стоян, на Таня, депресиран. Помогни му да се откаже от телевизора, да не гледа по цели нощи футболни мачове, а след това да гледа без заспива и телевизора му бълва порнография в стаята. Молим те за Надежда и Виктор за дете. Молим те за Наско и Деси в Германия и за детето им. Молим те за Валери, за дома, Юра и трите им деца в Германия. Да, Господи. Молим те за брат Методи и дъщерите му в САЩ. Да, Господи. Молим те за брат Джорджи и семейството му в САЩ. Алилуя. Молим те за брат Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Молим те за Никола, Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Да, Господи. Молим те за Ана, Мишо и Тодор. Молим те за Надка от Ловеч, освободи от депресията. Молим те за Петя и цари щитовидната жлеза. Алилуя. И цари щитовидната жлеза и на Елия. И цари щитовидната жлеза и на Русица Ганева. Молим те за Йосиф и Калинка и децата им от Балчик. Амин. Молим те за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Алилуя. Молим те за Юлия, сестра Юлия в Плевен. Господи, помилвай я. Молим те за сестра Сашка, домът и сина и в Плевен. Молим те за сестра Петка, дъщеря й, внучетата й в Добрич. Молим те за Кристина и Емила, болни от шизофрения, за майка им, Теменушка, и за баща им Никола. Милост за това семейство. Молим те за сестра Кристина, освобождаване от тоя демон и царение на сестра Розалия. Молим те на Стефана, биполярно разстройство, на Анна, Паркинсон, на Кирил и Елена и децата им, Владимир и Кирил. Молим те за Мери, Димитър и Иван и децата и внуците им. Молим те за Василена за защита. Молим те за Валерия и целени и освобождени. Молим те за брат Иван и сестра, за сестра Иванка и брат Ради. Молим те за Светан, Лилиана и Цветана, съвършено и царени. Молим те за и царението на Василка. Молим те за Нина, Иван и Кирил, за благословение, здраве и защита. Молим те за сестра Хавина. Благодарим ти, че си отговорил на молитвата и се я поканили на подходяща работа. Благослови баща и майка и дай откровение дали да останат в Англия или да се върнат в България. Помилвай също баба и дядо. Молим те сестра Васка и сродниците и роднините в Гърция. Молим те за сестра Сарка за изцерени. Молим те за сестра Гинка и освобождаване на Димитър Божидар от натрапчеви мисли и цигари. Молим те за сестра Кичка от Хаско, депресия. Молим те за брат Павел и сестра Теодора. Господи, помилвай ги. Имат нужда от теб, Господи. Амин. Молим те за сестра Русица,
за Йонка и за Ангел. Молим те за сестра Берка, нормализирай кръвното налягане и благослови внука и Симеон. Амин. Молим те за сестра Маргарита в Плевен. Молим те за сестра Здравка, и цели слуха, зрението, кръста. Благослови Яна и Жори, децата и внуците. Молим те за брат Александър, Евгений, Павлина и Росен за женитба. Алилуя. Молим те за сестра Цецка, Васил, Иво и Антуанет. Молим те за Ваня, дъщерите и зетовете. Молим те за Димчо, Дергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дъщери, зетови и внуци, които са едни в България, други в чужбина. Молим те за брат Панталей, сестрата Минушка и Христо, пази ги от всяко зло. Пази ги да бъдат силни и здрави. Опази ги, Господи, от клетви, заклинания и магиосници. Молим те за брат Минко и сестра Цветана и дома и чадата. Молим те за брат Пламен, сестра Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, християн за изцеление. Молим те за сестра Мария, дъщеря, син, внучка, Радослав за освобождение. Брат Иван, сестра Мария, Тервел и Йорданка. Молим те за Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел. Молим те за сестра Йоанна, за работата и Кирил, да го пазиш и да го помагаш. Молим те за сестра Ценка и Емил, деца и внуци. Молим те за Яни, депресиран от Бургас. Молим те за Цецка и за брат Николай. Молим те и цели кръста, премахни палките на сестра Цецка и цели гръбначния стълб и промисли за съпруга на Николай. Милост Господи за Николай на Марта, който баба му си отива, отиде, не знаеме къде. Молим те за брат Марио, дом, чада и църквата в Горна Оряховица. Молим те за Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера. Молим те за сестра Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Молим те за брат Методи, майка му, баща му и сестра му. Молим те за Светлин, дома и чадата. Молим те за Атанас, болен от шизофрения. Молим те за Бойка, дъщерите, зетовите и внуците. Молим те за брат Тодор за изцеление и за благословение на дъщеря. Молим те за Паришка от Видин. Благодарим ти за изцелението и от рак, но те молим да я пазиш и да я защитаваш, Господи. Милост за Виктор, дом и чадата му от Видин. Молим те за Мария от Мексико. Освободи от тук. Освободи от физическо и душевно изцеление. Молим те за Виолета, домът и родствениците й. Молим те за сестра Степка, съпругата и децата й. Молим те за малката Бойка, Колева, изцелени, благословени и работа. Амин. А сега те молим, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце, от темето на главите ни до пръстите и краката на ръцете и нозете ни, слава да бъде името ти. В името на Отца и Сина и Светия Дух молиме силата на изцарението да дойде върху нас. Молиме ти, Душе Святи, изцарявай, премахвай главоболия, изцарявай очи, уши, гърла, трахеи, храно проводи, унищожавай язви и гастрити, изцеравай панкреаси, изцеравай генитали, изцеравай простати, изцеравай бели дробове, изцеравай черни дробове, изцеравай жлъчки, изцеравай камъни и пясъци от жлъчките и от бъбреците. Алилуя! Слава да бъде името ти, Господи!
Амин. Сега те молиме за исцерявай кости и стави. Молиме те калцирай коста на брат Мирослав в Германия. Ако има и тука с такива костни проблеми. Исцерявай, Господи. Амин. Молиме те за кожни заболявания, където има образование, туморни, ракови, стопявай ги, унищожавай ги. Да, Господи. Болесни духове и ти душе на рака, в името на Отца, Сина и Светия Дух, алелуя. Ви заповядваме, напуснете телата ни, амин. Напуснете душите ни, амин. Напуснете духовете ни. Слава Тебе, Господи. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Алелуя. Зли духове, които измъчвате, тероризирате наши брата и сестри, в името на Отца, Сина и Светия Дух сега ви заповядваме да напуснете телата, душите, духовете, на Криси, на другата Кристина, на Емилия, на Атанас и на други, които сте усмяли да се настаните в тях, да се махате от там и да отивате там, където Бог ми определил място. Заменяме ви с дух на сила, на мир, на здраве, на любов. Амин. И на Божието присъствие в душите и телата. Господи, благодариме Ти. Славиме Ти и Те величаеме. Молиме Ти сега, остани с нас в това наше събрание. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесах, да се святи Твоето име, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и заплати от Духа Светия и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святи, Господа, животворящия, който Отца и Твоя, комуто се поклоняваме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, Селенска и Апостолска църква, изповядваме едно прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин.
Господи, ето поставам тези дрехи върху Библията, Светата Библия, и те молим. Молим те, Господи, освети тези дрехи. Освети тези дрехи. Запечатай ги с невидимия Твой печат. И когато бъдат поставени върху телата на Твоите чеда, нечистите и болестни духове, напуснете телата им, напуснете душите, напуснете духовете, напуснете леглата им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, освети тези дрехи, освети тези, които ще бъдат положени, и цари ги от всяка болест, от всяка немощ. Алелуя! Така, може да седите, ако има хотение в поведение. Началото започна с някакви болни бъбреци, обаче можах да запомня името. Красимир. Е много хубаво, ясно видях, е много хубаво. Ухо човек. Господ чува молитвите за Красимир. Моли се за 2-3 щитовидни жлези. Да. На първата, което беше, не помня името пак. Да, полка. За момент виждам така кутия отворени цигари. Една... Ако пуши цигари, няма да стане. Ели, я не пуши, но Роси Ганева може да си позволява, не знам. За някакво семейство или човек ли след катастрофа в племен? Тази жена е получила удар по главата и за страшни болки и пищи по телефона и казва, моля ви се, молете се, не се изтърпват, не се издържат болките, а от нищо не се влияе. Да, за нея. Да. Не много ясно, обаче все пак виждам един голям оплюв в ръката, защото не го виждам дали си пуснал рогата, но виждам... Да не би пък в тия охлюби да има нещо, те да знам. Тя, те ни изслушат сигурно. Използват и охлювите за лечение на стомашни болести, обаче за главоболия не знам. Може да означава нещо друго. За свещеник Стефан, ти спомена и други, ама свещеник Стефан. Добре е сега, но има още един камък. Изпърда един голям камък сега. Вика, такива болки беха, когато са разрушавали камъка там, вика, че се молех да си премина и вика, не мога да издържам, Господи, вече край. Обаче издържах. И сега съм добре, вика, но остана още един 5-6 сантиметра ли, по-почти камък. Се молим да мога да си изпърда и това. Брат Петре, виждам така птица и така за момент виждам, че е щъркал, обаче не лети, а долу, че е на земята, така размаха криле. Така младите щърклета се учат да хвърчат на... Брат Димитър Количев, нали го споменал със целия дом? Да. Една ваза с хубави цветя рози. За пораз чужбина, за Канада, не знам, там семейство ли спомена, виждам така, брат Петре, е така, над бомбардират черен виждам. Ама го виждам отгоре над него така, лети ли на земята, не може да видя. Ами молим се за това семейство, това е едно момиче, което много духовно момиче, се ожени за един канадец и няма деца. Искат да имат деца хората. И става. Дано Господи и благослови. А пък другия, Яни, той е мой колега и разбира се, той е много по-млад. Той беше младо момче, когато аз бех там, бех бригадир. Се опита да бяга на времето през границата, панаха го, арестуваха го. И
му съдиха 8 месеца затвор. Излежа си затвора и пак дойде при мен на работа. И го извикали там държавна сигурност и го питат, защо искаш да бегаш в чужбина. Той казва, защото баща ми и майка ми, той е грък. Са били гръцки партизани. И са загинали. Аз съм сирак сам. А в Канада имам Войчо. Лена и Войчо. И мога да преживея там. И по това време, по време на комунизъм, аз съм свидетел, му разрешиха да замине за Канада. И той казва, дай ми поне 100 лева, вика, назаем, защото немам, той нема имаше един лоден такъв, зелен, старите хора знаят какво представлява лоден. Между шлипер и бандол, нещо под такова. И дай ми 100 лева и отидах с него в ЦУМ, дадох по 100 лева, той си купи куфар. Обаче куфар е празен. И викам, ами дай сега да туриме нещо, да купиме някаква покривка, нещо да занесеш на Ленин и там от България. Някакво такова, нали, българска живица. И той купи там нещо, но в рамките на тия 100 лева. И го изпратихме на гарата и Яни заминава за Канада, Войчо го посреща и го завежда. А той спеше в стаите, нямаше къде да спи. Директора му разреши да спи в стаите, които са закомандировани. Завода имаше две стаи с по 2-3 легла, когато командироват някои специалисти, нали, там да не ходят по хотелите. И Яни спеше в една от тия стаи. И много често идваше при мене и вика, дай ми един лев да си купа супа или нещо, но то не беше тогава, беше по-ефтин. Като вземеше заплатата, гърците го обиколат, закарат го в ресторанта и го издадат парите. И той почва да проси, няма какво да еде. И Войчо му го завежда в един луксозен хотел, развежда го из хотела, налево на десто и го пита. Яни, харесва ли ти този хотел? Яни каза, много хубав, модерен, чудесен хотел. Отутре си негов управител. И вика, брат Петре, нямаше къде да спа, никакво да яма. Сега и ресторант, и хотел, вика и нам. И човека ми прати от там 100 и няколко такива долари, връща си, дето съм отдал в хотела, ема. И ме пита там по тия ченгетата, откъде имаш тая връзка, защо ти връщат на тебе долари, кой си ти, къв си? Обясних ми. Та, ето един човек по това време, по комунистическо, който го са се изпълнили и са го послали. Защото той ми казал, аз втори път ще бега. Аз ще бега, докато се измъкна от България. И така, Яни се ожени там, има дъщеричка, обажда ми се от време на време. Повярва, аз го водих на едно събрание в банк и той се повярва, покая се и така той е наш брат. Така, по въпроса за Яни и за Карла. Мирослав и неговото семейство. Значи, виждам един самолет, едномоторен малък самолет, който каца на летище. Ще има някаква новина от Мирослав. Но, трябва да кажа, той каза да не казва, обаче, от нашето събрание ходят на лево и на дясно и дават съвети ни сестри на хората какво да правят. И му дават на него съвет да отиде и да се оперира. Искам добре да ме чуете. Ние се молим, но нямате право да давате съвет човек да го сложат ли на химиотерапия или да не го слагат.
Защото утре вие ще отговаряте. Да му правят ли биопсия, да не му правят. Самият човек си решава. Ние може да се молим. Тия сестри не знам като дойдат, кой ще ги прави. Не може да давате такива съвети. Утре кой ще отговаря? Ами там на 5, на 2, на боли, на ливада са му казали да отиде на химиотерапия. Е ли нещо такова? Моля ви се, не ставайте мнозина учителки, за да не получите по-големо осъждение. Говоря за учителите, защото учителите се въздържат. Те казват, виждам това и край. Виждам това, той да си решава. Йорданка, която е оперирана от рак главата, виждам една черна малка змия, която излезе от главата. Слава на Бога, змията е изчезнала, Йорданка ще се оправи. За Петя. За изцеление. Седнал е един клоун, облечен мъж в дрехи на клоун, е седнал. Петя е вълнува развлечението на света, от света. Но продължаваме да се молиме, да погледне по-сериозно на вечния живот. Защото тук тия удоволствия ще ни омързат. Така, за Розалия виждам, че държи така в ръцете си един средно голям кръст. Кръст? Кръст, да. Нали трябва да си носиме кръста? Искаш да кажа, че на Розалия кръста не е много голям. А? Не, не, не. Само тя си знае милото. Да. За Кирило на Йоана да дойде в църквата. Трима сина, които са болни от шизофрения, изповед по мирния договор. Да чуят, изповед по мирния договор. Изцеление на различни болести. А виждам една леха, дълга леха, цветна леха, с най-различни разноцветни цветя. Вите духове да напускат болните хора. Тик-така часовник с голямо махало има такива и стенни и такива, които стоят на земята и тик-такът и махалото се движи. Времето минава, Господ им дава, може би, определен срок и то зависи от нас. Ако искрено се покаяме, ако искрено повярваме, ако искрено и викнем към Бога, те ще ни напускат. За човек, който е нападнат от хомосексуален дух. Милош. Виждам благородник. Благородник има такива френски, английски благородници облечени. Не много такива пишни дрехи, но все пак. Той е освободен от този дух. Вие знаете, тук и два беше се облекал и сте да го правя забележка, но някой път така пропънждаме хората. Е там се една някъде при Цецка. Замина за Австрия, побади ми се с нощи и казва: свободен съм от този демон. Но той работеше в Австрия и спеше в една квартира заедно с такъв човек. Собственик, хомосексуалист, и викам, ти оттам трябва да се махаш, защото това са демони, бесове. Той ме послуша, напуснал е, сега е в Англия, но казва, много тежка работа, берем ябълки, сортираме ги, но ни гонат там. Нали, те, наши българи взимат, нали, работата и после гонат нашите хора. Много е тежко, но стискам с зъби, вика, ще работа и ще потърся и по-лека работа. Но
Имам един познат, който също е такъв, нали, хомосексуалист, и аз му казвам, че може да бъде освободен. Ето, аз съм свободен, не ме интересуват тия гносоти. Но не ми каза името му, да се молим и за неговия приятел Бог да го освободи от този демон. Между другото, едно съобщение получих от Америка, че са правили изследване на 10 000 души. Генома на 10 000 души. На деца още. Защото някои учени твърдат, че хомосексуализъм е още в генома на човека. На нито един няма такова нещо. На нито един. И това е лъжа, че се раждат хомосексуалисти. Но това, е, това са демони, хомосексуални демони. Такива содомски бесове, които са, когато е бил унищожен Содом, бесовете са останали. И те са се пръснали по целия свят. Същите тия бесове. И ето вече трети, четвърти човек, на който аз съм свидетел, Бог го освобождава от хомосексуален демон. Един се ожени, има си момиченце, другия е шеф на търговска верига в Англия. Обажда ми се няколко пъти и Бог да ми благослови, свободен съм, не ме интересува тия, като си ти вече. И търся си жена да се ожени и да задам се вече. Ето Господ върши тия неща и показва, че това са бесове. Ами да ги съжаляваме, ами да ги приемеме. Нема да ги приемем. Нема да ги приемем, това са обладани хора. Така са се родили. Не е верно, това е лъжа. Ето, доказват го учени, се събрали в институт, хиляди опити правят. Нема такъв да се е родил хомосексуалист. Добре, давай. Така, за брат Ради. За и се трай ван. Виждам, че кара един файтон. Той е кучиаше и кара файтон. Ами, имате някакви по-леки разправи, не толкова сериозни. За брат Колю и семейството му, виждам го да гребе малка лодка в голям водоем. Бяла малка лодка в голям водоем. Ами, дома му е църква. Пет деца и те двамата седат. И обикновено има някой гостотек и ето 10 души, църква готова. Човек в Италия, който е с болки в краката, виждам бяла котка стои. Бяла котка стои. Ама това мъж ли? Мъж е, да. Мъж. Да знае, че това е дух в краката да го гони. В името на Исус махи се от краката. За освобождаване от цигарите се моли за няколко човека, виждам мръсен вентилатор, който се върти. Тебелите другове са си вентилатор. Да ги продуха. Това са синовете, дъщери на наши брати и сестри. Синовете и бащите пушат. За семейството на Антонио виждам Антонио е дигнал с Теодора така над главата си високо. И се моля. Да, явно се моля. Еми, Господ ще го благослови това. Така. Друго мисъл. Е, и за дрехите. За дрехите малък кръст, който стои така на бяла стена. За кое това? За дрехите. Малък кръст и бяла стена. Малко страдание минават тия, които са с дрехите, да погледнат към кръста. Това е. Това е. Благодаря. За цецка и Николай, някаква костенурка, а така си стоеше една костенурка и така от ръката ми бяха напред двата. Не се движеше като
За Цецка. Ами не знам кой е тази костенур, какво означава. По-бавно да ходя. И по-бавно, да не бързаш. Бавно да бързаш. Бързо е бавно. Защото многото бързане, може би се изморяваш. Друг има ли? Нещо. Ако нема, втора част. Прате, Витър, имаш друго. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота. И ще спомним за жертвата на Господ Исус Христос. Искам да знаете няколко неща. И думе тук да се молим. Нали така? Обаче няма молитва нечута. Това казва Словото. Няма молитва нечута, защото Бог чува всичко. И няма молитва неотговорена. Обаче отговора, поне не е както ни мислим, значи не е отговорено. Искам да имате пръст. Знаете семафорите, нали, какви светлина зелена, значи разрешава се. Светлина червена не се разрешава. Светлина какво жълта, чака се. Това е отговорът на нашите му. Едно се разрешава, друго не се разрешава, а за друго се чака. Именно това, което Бог иска, когато не отговаря, чака. Молитвата е средство, с което Бог ни възпитава. Това искам да го разбера. Бог ни възпитава. Защо искаш това? За какво ти трябва? Как ще го употребяваш? И ти почваш да мислиш. Искаш нещо. Бог е съгласен да ти го. Ама защо ти трябва? За Негова слава ли ще бъде? Или за твоя слава? Какво има много, което иска? Аз се моля, викай Бог ми отговори. Значи ти славиш себе си, не Бог. И чакаш по този начин Бог да ти винаги да те ръководи, но той не иска така. 42 глава, книгата на Брок Исаия. Няма да дам славата си на никого. Значи онова, което ни искаме, трябва да го искаме за Божия слава. Не за наша слава. Бог да го употребява за Негова слава. И затова няма молитва нечута. Няма молитва и неотговорена. Но има някои неща, които ни чакат колко години, не знаем. Бог иска да се съгласим с Него. Ако искаме нещо, да бъде с Него по Неговата воля. Когато ние се съгласим с Него, отговорът идва веднага. Много проповедници обичат да употребят този пример с Ана. Бащата на сина. А колко години се молеше тя? Знаете ли? Ние не знаем. Година, две, три, може пет, може са били и 10 години. Какво иска тя? Иска си. Ама и на Бог му трябва. Свещеникът възрастен, синовете му хаймани, нали му трябва човек, който иска да използва той. Кой ще му го даде? Това е проблемът. Кой ще му го даде? Той ще даде по естествен начин, както всеки един от нас идва. Но някой трябва да му го даде. Да го посвети на него. И какво стана? Когато Ана се съгласи, ако ми го дадеш, ще ти го дам, отговора дойде веднага. Това е проблемът, който е трябва ние да го разберем. Когато ние се съгласим, искаме нещо от Бога, но да бъде за Негова слава. Аз ще го действам за Негова слава. Не за да каза, аз се молих и Бог ми даде, какво си? Ти славиш себе си, не Бога.
Затова никога не казвайте на людите, не им давайте се. Това трябва да направиш, това трябва да направиш. Нищо не може да направи той. И вие нищо не може да направите. Това е християнство. Знаете какво е центърът? Христос. Христос е центърът на цялата Вселена. Тя е създадена чрез Него, за Него. И цялата Вселена слави Неговото име. Има една, и той е казан Антем Пети. Той е известен от Бетовен. Небето пее. Ама той не е само твърдение на човек. Небето пее. Ама то пее наистина. Цялата Вселена отдава слава на Бог. Небето пее. Астронавтите, които са обикаляли около Земята, знаете ли какво казват? Четири звуци произвежда Земята в нейното движение. Представете си тези милионови звезди, които се движат, колко звуци дават. Небето пее. Какво пее? Слава на Бога. За какво искаш ти? За слава Божия ли? И когато се съгласим с Божията воля, отговорът идва веднага. Защо? Ами така казва Словото. Проблемът е, че ние не вярваме Словото, не само не вярваме, ами не го знаем, не го и четем, защото го знаем. Какво става с молитвата на Захари? Твоята молитва е чута. Ще имаш син. И ето съмне. Ма как ще стане? Това е проблемът на много християни. Как ще стане? Ние точно това, как да го разберем ние? Как да разберем Божите действия? Еми ти не можеш да ги разбереш. Що се мъчиш да ги разбираш? Бог иска не да го разбираме. Иска да му вярваме. А ние сме много вярващи, ама не му се доверяваме. Иначе вярваме много. Аз съм от толкова години, аз съм от толкова години. Ама не му се доверяваме. Ама дали ще стане? Еми, нали го искаш и вярваш, че Бог върши неща. Що казваш дали ще стане? Щом кажеш дали ще стане, няма да стане. Защото нямаш доверие на Бог. Бог иска да му се доверим, да вярваме Словото. Що ме казва, така ще стане. Ама как? Това не е проблемът да го разберем как той ще го направи. Той каза, че ще го направи, повече нищо. И точно това е проблемът на много. Ама това е вика обиквен хляб. Ама не е обикновен хляб. Христос казва, че неговото тяло. Повече умуване няма. Това е моето тяло. Но като вземе от неговото тяло, трябва да правим разлика. Това вече не е хляб. Това е проблемът на много християни. Вярваме и се сме си болни, защото съгрешаваме против тялото на Господа. Това е вика символ. Нема символи. Бог не работи с символи. Това е моето тяло. Това е моята кръв. Повече умуване няма. Но трябва да знаеш, да съзнаваш, че взимаш от тялото Христово. Не е обикновен голям. Как става? Не знам. Но що му Христос казва, че е, значи е. Това е вяра. Той казва, това е моето тяло. Нищо не казва друго. Значи, щом той казва, е истина. Словото Божие върши две неща. Затова Бог иска да го четем.
Той ни освещава. Христос казва, освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Значи ни освещава Словото. Словото действа в нас. Затова Господ иска да му вярваме в Словото. Не да умуваме върху Него. Аз харесвам един стих в 17 глава. Евангелието от Йоан, 17 стих. Знаете какво? Аз им предадох Словото, те го приеха. Словото ми е предадено. Какво трябва да приемем и Слово? Това. И сега ние ще си спомним за смъртта на Господ Исус Христос. Центърът на цялото християнство, на цялата вера на Христос е Господната вечеря. Христос на кръста пролива кръвта си за моите грехове. Това е центърът на Христа. Христос на кръста. И точно това той иска да помним. Това правете за мое възпоменание. Да помним винаги Христос на кръста. Защо? Той умря за мен. Умря за вас. И Христос, това да помним. Там стана размяната на кръста. Какво стана? Един грешник и спасен. Аз съм този грешник, ти си този грешник. Христос дава себе си. Христос стана грешник. Святият стана грешник. Грешникът става свят там, на кръста. Там става смяна. Христос ни обича своята правда, а се натоварва с моите грехи. Но там стана на кръв, на Голгота, на кръста. Там стана, не друга. И кръстът е средството, с което Бог ни го е дал да изпитваме лъжи учение. Щом се заобикаля кръста, значи лъжи учение. Няма да му може, ама дали е лъжи. Щом се заобикаля жертвата на Голгофският кръст, чрез Господ Исус, лъжи учение, не умувай повече. Това е пробният камък. Какво искам да ви кажа? Сега има много ученчези, нали? На времето имаше сараф. Но там може да отидем да занесем една монета, сребърна или златна, да ни обмени с върби, които циркулират в тази страна. Какво прави той? Как ги оценява? Пробен камък. Корунт или диамант. Взема на нас. Натиска с този твърд. Метал. И от практиката той каза 14 карата. Това 12 карата. Пробен камък. Пробният камък на християнина е Христос на кръста. Заобикаляне се кръста, лъжи учение. Няма да изследваш, няма смисъл. Лъжеучение, щом заобикаля жертвата на Христос. И точно това, което прави Христос. Точно това иска да помним. Жертвата на Голгофският кръст. Неговото тяло действа в нашето тяло. То ни освещава. Така казва, че тези, които участват в олтаре, участват в освещаването на жертвата,
ние сме призовани да участваме в този алтар на нашия Бог Отец, който пожертва своят роден син, нашия Господ Исус. И това Христос постоянно да си спомним, постоянно да участваме в Господната вечер. Той иска да ни освети, Той иска да ни поддържи свят, Той иска да ни държи отдалеч от греха, защото Он ни очиства чрез греха, чрез Твоята кръв. Как става очистване? Бог казва, че става повече нищо. Как грехът бива очистен от кръвта? От това, което е кръвта. Тя е живот, тя е святост, която Бог е положил в нея. И затова 17 глава, 11 стих в Левит казва: животът на плътта е в кръвта. Затова аз се дадох да служи за умилостивение на греховете. Защо кръвта? Тя е живот. Откъде идва живот? От Бога. От Исус Христос. Така пише Слово. В Него бе животът. В Него. И Той даде живота за моите грехове. Даде живота за вашите грехове. И това Христос иска да бъде. Само тази кръв, свята, която е свята, която носи живот, тя очиства грехът и става смяна. Аз грешникът ставам праведен. Защо Христос е праведен? Той стана заради мен грешник. Грешникът стана праведен чрез Христос. Това съм аз, това си ти. А Христос праведни стана грешник заради мен и заради тях. И смяната стана на Голготският кръст. Той понесе наказанието. Душа, която съгреши, ще умре. Ние сме свободни от този закон. Няма да умираме. Защо? Ами Христос умря. Задоволи изискването на закона. Защото законът е свят. Законът е свят. Законът е добър, важи за всички, важи и за Бога, защото Той е Негов закон и Той го спазва. И как ти можеш да не спазваш закон? Бог спазва законът. Откъде? Защо умря Христос? Защото стана грешен за мен, законът трябва да се изпълни, Той е грешен. Трябва да умре за грех. Бог спазва законът, а ние сме свободни от закона да си правим каквото ще, защото греховете ни са прощени. Как така? Това е незнание на Словото. И вмъкване своите виждания в Божиите мисли. И така, Бог иска да се спомня онова, което направи за нас. Защо го направи? Защото ни обича. Ама такива, каквито сме. Така ли обича и вие другите? Такива, каквито са. Ама то вика, не заслужава. Ама ни заслужаваме ли? А Бог ни обича. Такива, каквито сме. Защо? Защото сме Негов образ и подобие. Мотивът, който движи Бог, това е Неговата любов. Неговата любов към мен, неговата любов към теб. Това е, което движи Бога. И Той иска и тази любов и нас да движи. Именно това е, което апостол Павел съобщава във второто послание към коринтяните. 5 глава, 14-15. Божията любов ме принуждава. Като разсъждавам така, че понеже един умрял за всички,
всички са умрели. А живите вече не живеем за себе, а за този, който с тях е умрял и възкръснал. Това е Христос. Той е умрял за мен и за теб. Той е движен от тази любов. Той иска тази любов да движи и мен. Всичко това, което върши, да бъде мотивирано от тази любов, която е Бог извършил и изпълнил в моето сърце. Защо казваш, че не можеш да го обичаш, а казваш, си кръстен от Святия Дух? Двете са същи. Пети стих, пета глава към Римните. Божията любов, какво? Изляна в сърцата му, чрез дадени нам Святи Духа. Затова не можеш да кажеш, че си кръстен, а пък не можеш да обичиш брата. Значи не си кръстен със свят, защото го няма, защото го няма любовта в сърце. Божията любов изляна в сърцата ми, чрез дадени Святи. Тази Божия любов обича всички. Не прави разлика на... Няма, ако си такъв, ако си такъв, няма там, ако няма условия. Това е Божията безусловна любов. Бог те обича такъв, какъвто си. Защото си Негов син, той ти създава със своя слава. И очаква да отговорим на тази любов. И точно това ни казва апостол. Ни любим, защото Той пръв ни възлюби. Той ни възлюби и изпълва сърцата ни с Него дърво. Иска да си спомним за това, което Той извърши на Голготския кръст. Понесе престъпни, понесе греховете, проля кръвта си. И Той иска това да правим за Негово спомен, да си спомним смъртта на Господ Исус Христос. И ако Исус Христос е твой Господ, трябва да участваш в трапеза. Той иска това. Това правете за мога споменание. Това е условието. Ако си приел Исус Христос за свой Господ, трябва да участваш в Господната вечер. Той иска това. Затова не се остави от примамките на дявола. Ама аз съм недостоен. Никой не е достоен. Има една тържествена песен, която се носи в небесата и е записана в Откровение. Достойно е Агнето. Там и се казва за нищо. Излезе този лизон. Достойно е Агнец. Този Агнец, който е достоен, ни кани да участваме в Неговата трапеза. Това да правим за Негово възход, да си спомним, че е претърпял страдания на Голготският кръст за моите, за твоите, за нашите грехове. И като спомним, да пазим себе си от греха. Точно това иска Христос. Да пазим себе си от греха. Роденият от Бога не съгрешава. Как става? Ми знаеш закона, защо го престъпваш? Това е проблема. Знаеш, че не трябва да съгрешава. Защо съгрешава? Знаеш, че не трябва да лъжи. Защо лъжи? Знаеш, че не трябва да крадеш. Защо крадеш? Знаеш, че не трябва да мамиш. Защо мамиш? Знаеш, че не трябва да блудстваш. Защо блудстваш? Знаеш, че не трябва да прелюбодействаш. Защо прелюбодействаш? Това е проблемът. Ама аз знам. Еми, като знаеш, то не го правиш. Значи не искаш. А не, не мога. Това е нашето. Ама аз не мога. Няма, не мога. В Библията не се казва не може, защото Бог може и може да ти даде сила и ти да можеш. Библията има не искам. Това е обвинението, което Христос каза на своите съвременни фарисеи.
не искате да дойдете при мене. Не им каза, че не могат. Не искате да дойдете при мене. Искаш ли? Бог веднага почва да действа в твоето сърце, да ти дава усилие, да ти дава мъдрост, да ти дава сила, да се съпротивляваш. Но ако искаш, акото не искаш, няма да се извиняваш. И така, ние ще си спомням за смъртта на Господ Исус Христос. Тази кръв, която започна да се пролива още от каменното на стилище. И четем и много хубав стих, кратък, в Евангелието от Матей. Пилат взе Исус и губи добро. А Бог бе на него, в римските войници. Изпете ни волски жили су и ни ремъци облеки, завършващи с словния дом, че си изчупени кости. И всеки удар сте впивал в телото на Господ. Някои изследователи и историци, които следели и следват тези писания на древните писатели, които са описвали тези страдания, оказват, че ударите постепенно разкъсват плътта и започва да се вижда някои органи, дори вените изпъкват, виждат се отпада плътта. Раздробена от тези удари, до костите почват да личат. 80 удара от бич, някой смята, че са били нанеси. Представете ли какво е станало? Това Христос понесе за мен и за теб. Искам да помним това. И пристъпвам с дух на признание, на покаяние, че ние грешниците сме спасени чрез жертвата на Господ Исус Христос. И сега, през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови, да решите, че това е моето тяло, което за вас. Нека да благодарим за хляба. Баща наш небесен, Бесто ти говорим за жертвата на Твой възлюбен Син и нашия Спасител, Господ Исус Христос. И както Неговото тяло бе възвисено на Голготския кръст, и така възвисяваме този хляб и ти се молим, че благи, благослови усвети. Благослови свети и людите, които ще вземат от него. Това наистина да бъде за нашето изцеление. Защото ти казваш славата си. В неговите рани ние се изцелихме. Това ти се молим, отче благи, чрез силата на Святия Дух и тази изцелителна мощ на тялото на Господ Исус Христос да въздейства върху нашите тела. И това, което е вредено, да бъде напълно възстановено за слава на Неговото име. Моля ви се, благослови свети храната, благослови свети людите, които ще вземат от този хляб. Това моля ви в Неговото име. Амин. А след вечерята Исус взе хляб, благослови, разчупи и рече, вземете ясно, това е моето тяло, което за вас е.
тілото на Господ Ісус Христос, който на нас бе даден, и аз с благодарен сърца и душа. Толкова бе погроздяло лицето му, повече от лицето на кой да е човек. И образът му от образа на кой да е от човешките синове. Така, той ще удиви мнозина народи, където ще заготворят устата си пред него, защото ще видят това, за което ни се говорят. Ще разберат това, което не са чули. Кой е повервал известието ни? И на кого се открила мисълта Господня? Защото израсна пред него като отрасъл, като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, да го гледам, нито красота, да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човек, човек на скърби, и навикнал на печал. Както човек, от когото отхвърщат хората лице. Презрян бе и за нищо не счетал. Аз вече след вечерята изсъждал се чашата, колкото и рече пийте от мен всички, защото това е моята кръв на нова завет, което се полива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Очи святи и праведни, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, пролята от твой възлюбен син на Голготският кръст. И сега ти се молим, очи благи, благослови свети чашата, благослови свети людите, които ще пият от нея. Тя не си да бъде за прощаване на греховете, защото ти казваш слото си, кръвта на сина му ни очиства от всеки грех. Благодари ти, благослови свети чашата, благослови свети люди, като ще пият от нея. И както ни доставаш да участваме в трапезата на твой възлюбен син, и ти се молим да ни отпустиш, да участваме в Неговата слава. Това молим в Неговата. Амин. А след вечерята Исус взе чашата, благослови, рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на нова завет, която се плива за прощаване на греховете. И както човек, от когото отвръщат хората лице, признай бе и за нищо го не счита. Той наистина понесе печалта и със скърбите ни се натовари. На него счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беде наранен поради нашите престъпления, биде поради нашите грехове. И с неговите и дойде наказанието, докаращо нашият мир. И с неговите рани ни си изцелихме. Всички ни се заблудихме като си. Отбихме се теки в своя път. И Господ възложи на него греховете на всички. Той бе угнетяван, но смири себе си и не отвори устата си. Като агне, водено на клани и като овца, пристригач, което не отваря устата си. Чрез свободителен съд биде грабна, а кой от неговият род разсъждаваш, ще биде отсечен от стресимата на живота. Поради престъплението на моите люди,
върху които трябваше да падне уверен. И определиха гробът му между злодеите. Но песно там при богати, защото не беше извършил на правда. Нито имаше и слама в устата. Определиха гробът между злодеите. Но при смъртта му, при богати, Господ благоволи той да бъде бит, предате го на печал, като направиш душевно принос за грях. Ще види потомството, ще продължи дните си и това, в което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Ще види плодовете на труда си и ще се насити. Праведният ми служител ще оправдае мнозина и знанието им за него. Той ще се натовари с беззаконите. Затова ще му предлетява между великите. И той ще раздели хора с силните. Защото изля душата си на смърт към престъпници, биде причислен. И защото взе на себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. Укор съкруши сърцето му и страда му. Очаквах да ме пожели някой, но нямаше никой. И утешите, но не намериха. И жезлата ми напиха с оцет. И дадоха ми шлъчка за ядене. Отвориха срещу мене устата си, като който грабни ръге. Раздах се като вода. И разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като воск. С кошите ми се разглобиха. Езикът ми прилепна за челюстите ми. И ти си ми свел пръста на звезда. А след песерата има ли смъртта записал. И спяха хим. Излязахме на Елеонските хора. Thank you.
Бог на мира, който чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овците, нашият Господ Исус, да ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде вечна слава. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец и общението и силата на Святия да бъде с всички нас. Амин. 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 С домовете ни. Амин. С чедата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата в всяка наша страна. Амин. И Христовата църква по цели свят. Сега през вековете на Бога. Амин. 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 Амин.